че много голям процент от милионерите в световен мащаб са хора, които са дори на заплата, на висока длъжност в голяма структура. Коя според тебе най-голямата грешка, която допуска всеки един купувач в процеса на покупката? Защото аз съм имал случаи, в които в 4 часа след обяд аз не мога да видя кой ме е търсил в 8 сутринта. Да, да. Защото ако ти си неосъзнат човек с голямо его, пък с малки способности, той си не научен, на никой не му пречи. Но ти ако си отвориш гараж, няма да станеш по-научен. Няма как аз да искам да се превера цялата комисиона в джоба и да искам фирмата ми да се разраства. Добре дошли в поредния епизод на подкаста на Различния брокер. Днеска е един от малкото случаи, в които имаме гости жена. Повечето хора в коментарите казват само мъже канем. Ето, имаме изключение. Епизодът ще е изключително полезен както за участниците на пазара от страната на купувач-продавач, така и за участниците на пазара, които са като мене и като госта ми брокери. Така че подавам топката към госта си и малко по-късно ще разберете за какво става въпрос, целият разговор. Ралица, добре дошла. Благодаря ти за поканата първо. Аз също мога да вметна, че и подкаста ще бъде полезен за хора, които обмислят кариера в недвижими имоти, защото темата, която сме заложили като хедлайн на моето гостуване при теб, всъщност касае този много важен избор, който някои правят още първоначално, а други вече в последствие, след като стартират кариерата си. Ако искаш, преди да преминем към темата, можеш да се представиш, да дадеш на зрителя някаква рамка за себе си. Аз се казвам Ралица Ценова. И съм директор продажби в Home to You, вече от 10 години. Тук не сме телевизия и нямаме проблеми да казваме имена на фирмата. Пепси, Кока-Кола, Мерцедес. Добре, директор продажби съм в Home to You от 10 години насам. От няколко години по-рано се занимавам с недвижими имоти, но ако трябва да отбележа старта на моята кариера пълноценна в недвижимите имоти, това неминуемо е когато аз започнах в Home to You. Да. А преди това в... Преди това съм работила в две други фирми. Аз съм от Варна и там се сблъсках с недвижимите имоти за пръв път. На колко беше? Бях тогава на 21, може би, когато за пръв път започнах работа в недвижимите имоти. След това имах известно прекъсване и след това отново се върнах натам. Като в общи линии аз почнах, може да се каже, случайно, нали, макар че аз съм човек, който не вярва в случайностите. Скоро в един разговор казах, че по-скоро е вселенско, отколкото е случайно, защото аз учих архитектура, исках да се занимавам с дизайн, неща, които са свързани с изкуства. И ми се наложи спешно да си намеря работа и да се издържам за такова положение. Трябваше да се прекъсна следването. И така, първата работа, която се намерих, беше сервитьорка в едно заведение, нали, да закрепя положението, защото всъщност работата беше от днеска за днеска. Аз трябваше от днеска за днеска да намеря решение на въпроса. Първо се намерих работа в едно заведение като сервитьорка. Нали, знаех, че това не ми е нито призванието, нито нещо, което искам да продължа да правя в някакъв по-дълъг момент. Втора работа след това се намерих отново като сервитьорка, този път в казино. И всъщност тя ме накара да се погледам настрани и да потърся някакви други алтернативи, защото всъщност напоследък забелязвам, че много от младите хора имат този опит да са работили в казино някога, но там, където аз работех в казино Черно море в Варна, в хотел Черно море, имахме 14-часови смени, на които трябваше да сме на 8 см топчета. И по едно време, защото имахме различни смени. Два работиш, два почиваш, после имаш пет работиш, три почиваш и така. И когато аз на третия ми почивен ден се събудих и краката ми още бяха подути от предишните смени, си казах, не, трябва някаква друга работа да се намеря. И благодаря на това, че знам руски, всъщност, си намерих работа като брокер на недвижими имоти. Тогава тъкмо беше дошла кризата, между другото. Да. Затова и трябваше изобщо да се търся работа, защото допреди това аз учих архитектура, нали, нашите ми помагаха финансово, защото архитектурата е специалност, която много трудно се съвместява с паралелна работа, защото освен заетостта, която ти имаш в университета, изисква и много работа, която ти трябва да свършиш вкъщи.
която не е само под формата на четене и учене, а е много приложна работа. Да. Ти имаш да чертаеш, да подготвяш макети, да правиш разни проучвания и така нататък, което реално ти физически нямаш възможността и да ходиш на работа, и да ги подготвяш тия неща, освен ако не ходиш на работа в архитектурно бюро, но това е почти невъзможно да се случи първите една-две години от следването. Нали? Ти трябва вече да имаш някаква подготовка, за да си квалифициран за такава работа. Та така, започнах да продавам имоти на руснаци, защото тогава само руснаците купуваха. Тогава купуваха, сега продават. Да, сега даже и не могат и да продадат някои чисто, нали, логистично и документално заради геополитическата обстановка. Темата на епизода днеска ще е, ако решите да почвате в момента кариерата си на брокер на недвижими имоти, дали да стартирате самостоятелно бизнес на недвижими имоти, примерно да отворите собствена агенция, да се включите в малка агенция или да се включите в голяма агенция. И предполагам, че в разговора аз повече ще клоня везните към малката агенция. Радица ще защитава нейната теза, обаче в крайна сметка целта е да повдигнем теми, които ще ви накарат да мислите и измежду тия теми да се роди отговора на въпроса, който, смисъл, който имате, какво да направите и да вземете най-доброто решение за себе си. Преди това обаче ще използвам опита на Ралица, като ще зачекна теми, които са любопитни на абсолютно всички вас, като примерно сега ли да си продам имота, сега ли да си купя имота и коя е най-добрата инвестиция за мене, за да може хората, които не са брокери, също да вземат доста полза от подкаста, което мисля, че ще се случи. Ти каза, че доста време си работил, в смисъл 3 или 4 години в малката агенция? Не. Тя не беше малка агенция, тая, в която започнах. Ага. Против, тя беше много добре изградена машина за продажби, която беше буквално като фабрика, т.е. разделение на труда. Но това, което ми пречи да кажа, че съм стартирала опита си като брокер там, е именно това, разделянето. Защото там всъщност модела на работа беше, че има обособени различни звена, които водят имаше звено, което води предварителната кореспонденция с клиентите. Да. Имаше звено, което набираше офертите. Имаше звено брокери, в което звено попадах и аз. Значи ние трябваше да посрещнем руснаците, когато кацат на летището. Да. И имам 3 дни да обикарам по цялото Черноморие с тях, за да им продам имот. Да си това беше моята работа. Да. Отделно това имаше и after sales отдел, който движеше след продажбеното обслужване. Имаше юридически отдел, който се занимаваше с обслужването на сделките, администрация, кол-център и така нататък. Така че заради това, нали, компанията беше голяма, но не мога да нарека това опит в недвижимите имоти, защото аз бях по-скоро екскурзовод с някаква нотка на търговец и не виждах цялата картинка на процеса. Тоест аз нямам среща с продавач изобщо, нямам сблъсък с документи изобщо. Аз дори, нали, работейки там няколко месеца, ако ме питаш какви документите трябва да сделка с имот, не знаеш. Нямам представа. Това го касае човека след тебе. Точно така. И заради това не смея да класифицирам този трудов опит като опит в продажбата на имоти, защото е твърде тясно специализиран. Да. След това имах известно прекъсване, след което осъзнах, че това осъзнание всъщност е много важно в моят живот, защото за мен беше много важно, като завърших училище, да реша с какво точно искам да се занимавам, защото допреди това майка ми казваше за мене: ти си много непостоянна, когато подхванеш нещо, много лесно се палиш, изцяло се потапеш, нали, в нещото и много бързо ентусиазма ти прегаря и губиш интерес към него. Аз се опитах да й обясня, но беше трудно, когато беше само на теория, че всъщност аз търся моето нещо. И аз вярвам, че когато ти пробваш нещо, ако го правиш леко и по-малко, няма как или поне много дълго време ще ти отнеме ти да разбереш дали то е твоето или не. Да. Тоест аз вярвам, че за да разбера дали това е моето, аз трябва съм all-in. Да. All-in само за това да мисля, това да правя, да съм супер надъхана, ентусиазирана и в момента, в който, нали, това е една ескалация на усилия, ако щеш, и в момента, в който аз видя, че това не е моето нещо, рязко спирам да имам интерес, да полагам усилия, да отделям време на това нещо. И на нея това, нали, виждайки го няколко пъти това нещо да се повтаря, нейното мнение за мен беше, че съм много непостоянна, че лесно се паля, че бързо прегарам, че няма нещо, което да може да ми задържи интереса дълго време. И така си беше, защото просто аз не намирах моето нещо. Да. Е да си сервитьор,
Да. Нищо лошо към сервиторите. Аз, примерно, аз съм бил сервитор. Това е много хубава работа. Да. Приятна работа. И знаеш защо? Защото там виждаш много бърз резултат от това, когато се вършиш добре работата. Да. Клиентите са доволни, усмихнати са, остават ти бъкшиш. Нали? Обаче за някои хора, според мен, е капан. За някои хора е капан, за други хора пък е дори страдание. Защото да. Дори за работа като сервитьор, може би над 70% от хората, които са ме обслужвали като клиент, не стават за тази работа. Да, да, да. Факт. Защото да. Те вършат с нежелание. Ми не само, те просто има хора, които не стават за дадена работа. Е, сега мен, ако ме сложи да съм ветеринарен лекар, ми не мисля, че съм създаден да съм ветеринарен лекар просто. Да. И как от Варна към София? Как се реши? Смисъл, това са 500 км? Ще ти кажа, той има един гап между двете да. Неща. След това започнах... Това почнах да ти казвам, че търсейки своето нещо, всъщност да уча дизайн, това беше едно от нещата, които ме интересуваха. Нали? Аз имам няколко неща, да. Които ми се отдават в този живот. Едното е да говоря, както да. Български, така и няколко чужди езика. Другото беше да... Може би още едно по-рядко го практикувам, да рисувам. Аз много да. Обичах да рисувам и да имах уклон към изкуствата. Да. И всъщност аз се колебаях между архитектура и право и впоследствие избрах архитектура, но и за двете специалности, между другото, романтичната ми представа за това как ще ми протича ежедневието след като се специализирам в това нещо, беше разбита на пух да. И прах много малко да. След това. И в крайна сметка това ме кара всъщност да не съжалявам и да нямам огризения, че не си дозавърших архитектурата, да. Която учих 3 години. Защото всъщност блъсквайки с недвижимите имоти, това беше работа, на която аз не мога да се тръгна от нея. Толкова ми харесваше и толкова ми беше приятно, с такова удоволствие върших и така ме въвличаше и ми беше интересна. И другото, което видях е, че тя не спира да ме предизвиква. Тоест там няма лимит, няма края, ето, нали... Да. Добра няма, се стига толкова. Нали? Няма лимит, винаги ако има... главата ти го позволява. Да, може би да. Може би да, но виж, главата ми го позволяваше и в сервитьорството. Да. Ама други неща да, ме ограничаваха да. Там. Така че тук и спецификите на самата работа. И тогава си казах, окей, нали, мен ми харесва да съм брокер, ще бъда брокер. Стартирах работа в друга фирма за недвижими имоти, да. Вече по-малка и по-локална, да я наречем, нали, от семен тип твърде... твърде като лепене на етикет, защото да. Всъщност бяха две млади момчета, приятели, които от добри семейства, които бяха решили да имат агенция. Не знам колко време преди аз да отида са я имали, но мисля, че не беше много, защото бяхме горе-долу на една възраст. Аз тогава съм била на 22, може би години, 23. И като започнах, това, което ми хареса, беше, че те бяха отворени към предложения. Тоест, нали, ако ти имаш някакво предложение как да работим, какво да правим допълнително, предлагай. Да. И тогава вече мога да кажа, че започнах да виждам по-широкия спектър от неща, които един брокер трябва да върши. И имах някои неща, които си ги бях набелязала като... За подобряване на процесите, защото да. Мога ме настроен по такъв начин, че когато правя нещо, или ако щеш, може да е отмързал това нещо, не да. Знам, но аз виждам как да направя нещото така, че да работи по-ефективно. Да. С по-малко усилия, по-голям резултат. Или със същите усилия, още по-огромен резултат. Да вдигаш капетето. Да. Та аз имах няколко предложения там, едното от които беше да работим с ексклузивни договори и така нататък, но това, което срещах, не беше стена, не беше не, няма да работим да. По този начин, беше ми добре, щом искаш, работи. А това на мен не ми се връзваше с идеята за корпоративна идентичност, да. За работен стандарт, да. За система, която да. Ти да можеш да размножиш в последствие. И това малко, нали, и освен това, нали, другото, че само аз трябваше да мисля върху нещото, как да го подобрявам. Нали, аз вярвам, че добрите идеи се разработват. Нали, те може да. Да се зародят у един човек, но се разработва пълния им потенциал тогава, когато това се случва в някакъв екип. И всъщност видях, че не ми се случват нещата точно както искам. И тогава бях взела решението да очевидно, нали, аз преди да почна в тази фирма, бях ходила на още няколко интервюта и в още няколко агенции искаха да ме наемат. Да. Но там, нали, избрах тази конкретно по определени причини. И след като в последствие попознах бранша и видях как се работи с фалшиви обяви, как масово брокери предлагат имоти без дори да са ги видели, как отношението към клиента на някои места е само с цел, нали, да му се вземат парите. Аз си казах, окей, аз когато си имам концепция как трябва да стане, сега ми трябва само капитал, за да мога да си отворя собствена фирма и да започна тази концепция да я реализирам. Да я прилагам, да. Да.
И реших тогава, аз се бях записала под въздействие на моите ограничаващи схващания, обществения натиск, ако щеш, плюс натиска на баба ми. Се бях записала да уча висше отново в Винса менеджмент. Защо натиск? Защото всъщност, нали, това е включително и аз и до ден днешен го имам. Значи аз нямам висше образование, завършено. Имам три започнати, нито едно завършено висше образование. Ако искате да ме подкрепите, може да ползвате услугите ми. Какви услуги предлагам в сферата на недвижимите имоти и кредитирането, може да намерите в сайта ми, линк към който има долу в описанието. Също така бихте ми помогнали, ако ме свържете с ваш приятел или познат, който има нужда от някои от моите услуги. Тук е момента, в който искам да ви анонсирам моята менторска програма. Тя е насочена към брокери от цяла България, които искат да повишат резултатите си. Ако искате да получите повече детайли, посетете сайта ми и се свържете с мен. И до ден днешен, когато аз общувам с някого, който ми каже, че няма висше образование, аз усещам, че на едно ниво започвам да го съдя. А това е нелепо, защото аз нямам висше образование. Да. Значи смятай до каква степен обществото вкоренява в нашето съзнание модели, които работят това много силно. Това са така наречените парадигми. Точно така. Парадигми, които те работят дори въпреки нашия личен опит, дори въпреки нашите лични убеждения. Да. Мъчество да го изкорени на това нещо, разбира се. Тогава се записах да уча и казах, че напускам във фирмата и започнах междувременно да се търся друга работа с висока заплата, за да мога да събера капитал и да стартирам собствена агенция за имоти. И тук пак, нали, вселенското нещо, правката. Последният ми оглед в предишната фирма беше с една клиентка, която си търсеше имот. И аз съм харесала един имот, който точно пасва на нейното търсене, офертата на Home to You. Да. И се обаждам на колегата от Home to You да видим имота. И той ми казва, аз съм много зает, аз днеска не мога, мрън, увидим се утре. И аз му казвам, хубаво, ще се обаря утре, обаждам се утре, аз сега това, аз съм това, бе, викам, ти този апартамент искаш да го продадеш или не? За комисионна ли работиш или си на заплата? Искам да го продам, нали, последствие разбрах, че може и да искам да си го продаде сам, нали, заради това да е било всичко. Навлизайки, нали, аз в предишната фирма се борех за сделка. За да имам сделка. А той човек може да се боря за двойна сделка. Понеже това го е бил постигнал, гледа да са му двойни сделки, нали, повечето, явно заради това. Но и му малко по-такъв разговор проведахме и аз малко го попритиснах и му казах, виж какво, ексклюзив ли тя тази оферта, ексклюзив ми е. Викам, живее ли някой там, не живее. Добре, викам, кажи ми къде си, ще дойда да взема ключа, отивам да продам апартамента и ти го връщам. Ма ти сега, нали, как така? Дай, да, Ари, ще го покажа днеска. Отидахме на оглед. След огледа той ми каза, нали, теба за малко тук 5 минути да ти кажа нещо. И той това ми каза, нали, виждам как работиш, виждам как изглеждаш, защото аз дори тогава, когато нямахме дрес-код в компанията, аз пак ходих, нали, сравнително бизнес облекло. Ти си само за Home to You. И аз се зачурих, нали, друг е въпроса, че клиентката ми всъщност беше клиентка, на която той в момента продава апартамент друг, а тя беше с мен на оглед. И си казахме, добре, идва тая възможност. Аз, нали, не се чувствах готова за нея, защото реално си бях начертала как ще уча в Винса менеджмент. Как ще отвориш това? Как ще отворя моя фирма, но преди това трябва да натрупам капитал. И си викам, сега ако се набия на следващата агенция, в която няма да изкарвам пари, нали, малко ще ми спъне това плана, но викам, все пак ще чуя. За какво става въпрос. Отидах на интервю в офиса във Варна. Таня Марковски, той и сега е директор на офиса във Варна, беше на срещата и аз, нали, имах няколко ключови въпроса. Много ме оплаши тогава това, че няма твърда заплата. Защото в предишната и в по-предишната фирма, в която работих, там имаше твърда заплата и отделно процент от сделките. И за жалост, нали, предвид, нали, моята ориентираност в фирмите, много често ми се налагаше аз да живея с тая твърда заплата. Която беше, нали, унизителна по принцип, защото идеята е да изкарваш пари от сделки. Да. И там като чух, че даже и тази заплата я няма, си викам, ужас, нали, тук гладна ще си умра, но след това... Няма да има пари за бизнес облекло даже. Да, понеже гледам да уча, да чета между редовете обикновено и да виждам извън това, което съзнанието на пръв поглед ми казва и сигнализира. Се огледах в офиса и видях, че хората първо, че добре изглеждат, добре са облечени, карат хубави коли, но най-важното беше, че бяха в добро настроение.
Защото ти може да си купил хубавата кола с кредит, който да не можеш да плащаш. Да. Може да нямаш делка от 5 месеца и преди това да си купил колата. Но всъщност за мен най-основният показател беше всички, че са усмихнати, че са веселят, че се забавляват. Изглежда щастлив. А човек, който не изкарва пари, не може да изглежда по този начин. Знае го по себе си. Да. Нали, да, може да се забавляваш в някакви откъслични моменти, но не и така през цялото време. И си казах, окей, нали, щом те го правят, значи най-вероятно ще успея и аз. Да. И така стартирах в Home2U. И оттам в София? Оттам една година работех във Варна. Добре ми потръгнаха там нещата. Ние знаеш, че имаме състезание шампион по продажби на месеца. Да. Няколко пъти станах шампион за тая първа година. И в последствие реших, че искам да се преместя в София. Повече възможности. По-голям бизнес. Аз винаги съм искала да се занимавам с бизнес и някак си Варна поставя някакви ограничения, защото всички знаем, че хората с пари са най-силно концентрирани в София. Нали, има хора, които имат много пари и които живеят в други населени места, но най-голяма най-голяма концентрация на хора с пари има в София. А когато ти искаш да продаваш нещо, нали, ти го трябва да има кой да го купи. Трябва да има кой да го купи. Точно така. И реших да се преместя в София. Да. Ще повдигна една-две теми, които на нас брокерите са любими. Предполагам, зрителите знаят какво ще отговорим. Обаче за купувачите ще е интересно да чуете една твоята гледна точка. А именно, много хора се колебаят дали да предприемат покупката сега. Защото нали, на всяка се казва сега, Европейска централна банка ще дига лихвите, броя на сделките пада 4-3 месечия, пазара ще се срине. И тук искам да отворя една скобичка, нали, че когато някой очаква пазара да се срине, той очаква корекция на цената поне 30-40%. Тоест корекция на цената 5-10% според мен не е припъни камъка, който го спира да предприеме сделка. И подкаста го гледат и много хора, които се колебаят. И тук е момента, в който ми е интересно твоето мнение, какво е и защо е такова на тая тема. Моето мнение е, първо, важно е, нали, аз като търговец, няма да започна с отговора, ще започна с уточняващи въпроси, защото често пъти големия въпрос е разбит на много под въпроси, които са важни и придават различен нюанс и различен смисъл на цялото нещо. Много е важно защо си решил да купуваш имот. Защо си решил да купуваш имот? И щом ти си стигнал до идеята да купиш имот, нали, то тук няма значение какъв ще е отговор. Това е въпрос, който всеки човек трябва да се зададе сам. Ако ти си решил да купиш имот, защо подявате да чакаш? Нали, първия въпрос. Защото ти си можел да купиш имот най-вероятно и преди 3 години, когато имотите бяха преди 5, да кажем, когато бяха доста по-евтини. Да. Защо не купи тогава? Защо не ти хрумна тогава да купиш имот? Защото може би не си бил готов, може би си нямал парите, може би не си можел да изтеглиш кредит, но сега ти имаш на лице всички тия фактори и идва следващия въпрос, защо да чакаш? Да. Защото чакането е риск. Защото както може всички европейски централни банки, взимания на евро и така нататък да подействат в посока намаляне на цените, така може част от тия неща изобщо да не се случат, а друга част да подействат в точно обратната посока на пазара. В момента една част от санкциите, които се налагат, нали, в посока Русия, Украина спрямо военните действия, те оказват негативно влияние върху нашата економика. Утре, ако има една положителна развръзка на конфликта там и всичко приключи, тия санкции най-вероятно ще бъдат смекчени, променени или няма да са точно същите, което ще има благоприятен ефект върху икономиката и е възможно тогава страховете да намалеят и хората да погледнат с друго около имотния пазар и цените да има или стабилизиране, или покачване. Тоест, лично аз го поглеждам там, подкрепям идеята ти, че както има предпоставка да си мислим, че ще има спад, така ще има предпоставка да си мислим, че може да има и някакъв ръст. Това никой не може да го обещае. Нали? Ние, примерно като професионалисти, да кажем, можем да подушваме как ще се развият нещата, но в много краткосрочен план. Да. И много хора идват при нас с идеята, кажи ми, ще се дигат ли цените, ще падат цените. Да. Нали? Да. Няма как да кажем, ще се дигат или ще падат цените. Всичко, което кажем, би било наше мнение. Но въпросът е, ако ти си решил да купиш имот, защо да чакаш? Нали, от страх да не се прецакаш ли? Защото това, че по телевизията говорят едни неща, нали, често пъти има и някои медии, които са по-спонсорирани, да кажем, от разни външни организации, които имаше моменти, в които всяваха умишлен страх в купувачите да не предприемат действия.
Въпросът е, че ако утре излязат по телевизията и кажат Манчестър Юнайтед със сигурност ще бият на следващия матч, защото са съседи какви си по-добри футболисти, това означава ли, че всичките пари аз трябва да се ги стегля от банката и да отида да ги заложа на Манчестър Юнайтед, защото всички са казали, че така ще стане. Да. Това е предположение. Нали? Това е предположение. И ако те не са готови да заложат всичките си пари на такова предположение, защо са готови да заложат парите, които ще инвестират сега в покупка на имот, отново на предположение? Да. Тук изключвам хората, за които вноската е над възможностите. Такива хора, въобще, когато дойдат и му питат сега да трябва да си купя имот, поживей положение, че вноската няма да ми стига, няма да ми стига дохода да се плащам, ще им кажа не. Да. Изобщо не дей да мислиш да си купуваш имот, докато не направиш така, че това да можеш да си го позволиш. Да. Засягаме тая тема, нали, защото хората си мислят, че цената ще се коригира 30-40% хипотетично и това нещо няма да им окаже влияние върху тях. Тоест, ти ще имаш един спад от 30% на пазара на имоти, обаче в същото време твоята покупателна способност ще се запази и нищо около тебе няма да се промени. Или удара, който ще понесе пазара, е локален. Умишлено в доста голяма част от видеята го натъртвам това нещо, защото нали, нашата цел е да даваме информация. И ако очакваме спад, според тебе, може ли да очакваме в рамките на 12 месеца подобен спад? И ако не можем, какъв спад може да очакваме приблизително? Ако, примерно, пазара следва една естествена процедура по охлаждане и балансиране? Аз не мисля, че има човек, който може да го каже със сигурност това. Можем ли да очакваме такъв спад или не? Да. Защото ето ти зачекна темата за Украйна. Ако 2 месеца преди да започне войната, някой каже имотите в Украйна ще се покачват следващите 2 години, изкарай го да го питаш сега какво стана с твоята прогноза. Да. Твърде е лекомислено, нали, 30% поначало е огромен спад. Да. Има 30% спад в цените на недвижимите имоти. Това означава, че трябва да се случи някакъв невероятен световен катаклизъм или икономически, или локален катаклизъм от друго естество. Дали ще е земетресение опустошително, дали ще е война, както е в Украина. Нали, тук нямаме вулкани да изригват, но някакъв наистина невероятен катаклизъм. Защото другото, което е, че те спадовете не стават толкова рязко и за толкова кратък период от време, когато в отсъствието на катаклизъм. Нали? Цените започнат да падат по естествен начин в здравословна икономическа среда сравнително. Да. И има някакво охлаждане на пазара. Това ще е процес, който процес, за да достигне 30%, ще трябва да минат поне 4-5 години. Да. През това време ти в тия 3-4 години ще трябва да осигуриш подслон някъде, така или иначе. Да, пак се връщаме на защо ти въобще тръгваш да купуваш имот, защото ако имаш за решаване жилищен проблем, т.е. ти трябва да живееш някъде, това не е проблем, чието решение е обвързано с високи ли са цените и ниски ли са цените. Това е проблем, на който ти трябва да намериш решение сега, без значение какви са цените. Да. Тоест, просто трябва да купиш имот, без да се чудиш после по-скъп или ще са, по-евтини ли ще са. Другото, което е, че ти така или иначе, дори да го разгледаме, да разгледаме тази покупка като все пак вид инвестиция, защото някои хора са на мнение, че когато купуваш имот за живеене, не трябва да го разгледаш като инвестиция, но всъщност факта, че ти смяташ да го обитаваш този имот достатъчно дълго време, го прави инвестиция, защото ето включително и Уорън Бъфет, който не инвестира в недвижими имоти, казва, ако купиш един имот и го държиш достатъчно дълго, винаги ще си на печалба от него. Да. И то печалбата често пъти е в пъти, зависи колко време го държиш. Така че дори да купите, примерно хората, които 2008 година преди да паднат цените, купиха имоти, сега в момента са на печалба. Макар, че купиха в пика на цените, точно преди те да паднат. Да. Така че имаш ли за решение жилищен проблем, просто трябва да го решиш сега. Защото иначе ще си още... бях слушала в един твой подкаст, че ти разказа как си продал два апартамента в Сливен и вместо да купиш един апартамент тук, си решил всъщност да изчакаш. Да. И какво се е случило след това, как всъщност парите са ти се обесценили. А освен това си плащал и найем през всичките ти години, които е реална загуба. Да. Аз имах в смисъл момента, в който си продадах имотите, имах пари за една гарсонера в Муалос, а момента, в който аз ги похарчих вече, в който си купих имот, парите ми струваха една трета гарсонера от Муалос. В смисъл, гарсонерите буквално то беше в изхода около 2013 година, 2014, когато гарсонерите бяха по 30 на 1000 евро в Муалоса, тук вече гонят 90. Да. В смисъл и то за ремонт.
смисъл, виж, дали ще чакаш да паднат цените или ще чакаш да посъбереш още малко пари, нали, защото не знам ти защо реши да чакаш всъщност. Еми, на мен ми струваха прекалено високи цените и имах надежда, че ще мога да направя по-добра сделка. И ти си чакал цените да паднат начин. Да. Добре. Аз тогава, защото жена ми каза да вземем, аз викам, а, не, тук тия високи цени, аз два апартамента продавах да взема гарсонера. В смисъл, тогава бях много зелен, по-скоро, какво зелен, аз даже съм бил в процес на растеж, в смисъл, бил съм семенце в бизнеса с недвижими имоти. И не съм можел да мисля разумно, най-вероятно. Тогава за щастие работих найеми и не ми се е налагало да консултирам хора да си купуват или да си продават апартаментите. Да. Добре, оправда се. Да, излязах от ситуацията. Всички, които нагледат, но... Да. Да, не, аз съм далеч от мисълта, нали, че ти нямайки познание, ще тръгнеш да консултираш когото иде, защото това си е доста отговорна задача. Но ето ти си един нагледен пример, как човек докато чака цените да паднат или пък докато чака да събере още пари, за да не използва банков кредит, всъщност той изцяло губи, когато говорим за решаване на жилищен проблем. Защото ти веднъж губиш от обесценяването на твоите пари, веднъж губиш от поскъпването на имотите, които противно на твоите надежди не поевтиняват, а поскъпват. И трети път губиш от парите, които даваш за найми, защото те са буквално пари, които ти изхвърляш в кофата. Да. Нали, нищо не остава. Решаваш си за месеца жилищния проблем, но нищо не остава след това. Любимият пример в това отношение, аз винаги обичам да разглеждам периода на спадане на цените, последния, който сме видели, 2008-2012-2013, има реализиран 40% спад на цените, който се реализира в продължение на 5 години. И след това цените се възстановяват още 5 или 6 години, мисля, че 2019 година цените настигат нивата, на които са били 2008. Тоест виждаме, че в една нормална економическа обстановка на спад на цените и на възстановяване на цените, това е един дългосрочен процес. И ако, примерно, аз в момента живея в двустаен апартамент с две деца и не мога да изпитам удоволствията, които изпитват родителите, когато децата заспят, заради това, че нямам необходимия брой спални, това ще е един дискомфорт, който аз пак плащам някаква косвено някаква цена. Цена, точно така, да. И затова на хората, които изчакват, както казваш ти, каква е причината да изчакаш? Причината е, защото не можеш да си позволиш да направиш сделка в момента, или можеш да направиш сделка в момента, обаче се надяваш да направиш незаслужено... Надяваш се да се тарикат. Надяваш се да се тарикат. И има много хора... Ти не чакаш нищо. Ти просто чакаш до момента, в който можеш да си го позволиш. Нали? Ти тогава не е осъзнато и нарочно изчакване. Ти просто не си готов и не ти е сега момента. Но при мен също беше така. Ето аз, понеже знаеш, че освен, че продавам недвижими имоти, освен, че обучавам хора как да го правят, менажирам екип. Аз и инвестирам в недвижими имоти. Искам да ти кажа, че имам имоти, които си ги купувам скъпо за пазара. И аз знам, че те са нали, не са най-изгодната цена в момента, но аз имам причини да искам да ги купя, въпреки че са скъпи. Дали е район, дали е строител. И тези неща ми се оправдават в последствие в времето. Да. Защото много хора имат фетиш към цената на квадратен метър. Да. А да вземеш само цена на квадратен метър като основание да направиш дадена инвестиция или не инвестиция, а покупка изобщо, е твърде базов подход. Тоест ти тогава рискуваш да се прецакаш на много други фронтове. Да. Заради цената на квадратен метър, защото примерно има райони, които не са толкова популярни, не са толкова развити, а може би няма и да се развият в близките 20 на години, в които цената на квадратен метър все още е ниска. Да. Но това ли е най-доброто място да инвестираме? Със сигурност не. Да. Най-добре е да инвестираме там, където пазара е по-жив. Така че те не случайно някои райони струват скъпо, защото там инвестицията е бетон. Ти няма как да сбъркаш. Да. Купиш ли там, винаги след време този имот ще бъде по-скъп. Винаги там ще има търсене. Винаги ще има хора, които ще искат да живеят там, под наем, в собствено жилище, да купят и така нататък. Като изключим изчакването, коя според тебе, изхождайки от опита си, коя според тебе е най-голямата грешка, която допуска всеки един купувач в процеса на покупка? Тук отварям една скобичка. Интересно ми е личното ти мнение. Най-голямата
най-голямата грешка, която купувача допуска в процеса на покупка? Ми, за мен изчакването наистина е най-пагубното нещо. И да. То изчакването не само в формата, аз няма да започвам сега да. Изобщо да търся, защото ще чакам цените да паднат, ами също изчакването, когато видят имот, който им харесва достатъчно подходящ за тях, и отговаря на бюджета им, но те си казват, не, дай ще разгледам още няколко неща, пък после ще се върнем, защото всъщност, ако те търсят изгодни оферти, тая оферта няма да е налична, когато стане време те да, да се върнат на нея. Нали? Изживявали сме го това с наши клиенти доста пъти. Друга грешка голяма, която допускат много от купувачите, е, че първо си решават, че ще могат сами да се справят с покупката. На някой това им струва много скъпо в последствие. Да. За някой е изразено в пари, за други е изразено в дела, в трети пък е изразено в погрешна инвестиция въобще, която правят. Вместо да използват услугата на някой, който разбира от пазара и може да ги консултира. И това го казвам не защо, нали, може би и защото съм брокер, но не за да накарам хората да ползват брокера, защото самата аз съм осъзнала какво е предимството и каква е добавената стойност на това ти да ползваш толкова евтино, толкова добър професионалист. Да. Защото реално някои хора рискуват бъдещите си заплати през следващите 30 години по този начин и заслужава ли си да спестиш 3000 или 4000 евро, да рискуваш буквално бъдещите си пари по този начин. Това е въпроса. Според мен тук е ключов момент, в който ти ще направиш избора, примерно на партньор. Защото аз не в един подкаст съм го давал като пример. Аз нямам много проблеми в сделките си. Смисъл, чисто документално, наследници, объркани етажи, такива неща, чисто административни грешки, колкото искаш. Обаче да съм имал, примерно, някой, който да се откаже от апартамента си или в процеса на сделката да развали сделката, нямам много такъв опит и колегите около мен нямат такъв опит. Обаче имах един случай, в който брокер беше подвел клиента си да капарира имот, който е на акт 15, обаче една малка скоба, имота беше на акт 15 от 20 години. И той беше престоял 12 години на акт 14, 8 години на акт 15, никоя банка не иска да го финансира, а купувача беше с кредит. И това нещо не беше изговорено нито с кредити, нито с нещо. Клиента беше оставил пари на предварителен договор, брокера само се вземе комисионната. Тоест, тук... Да, тук обръщам нещата в подкрепа на това, че клиентите избягват да ползват брокери. На моменти, когато на мен ми се налага да работя с някои колеги, аз разбирам хората, що не харесват брокери. И за нещастие, голяма част от тях, в смисъл, голяма част от колегите работят по такъв начин, че клиента да не иска да ползва брокер. Да. Знаеш, ще кажа нещо по темата, че всъщност ето това е плюса да работиш с брокер от голяма компания. Да. Защото зад него стоят хора, които супервизират тази сделка и това под някаква форма, дори брокера да е от 2 месеца брокер, когато ти работиш с добра компания, с имидж, която държи на това и на клиентското си обслужване, няма как да се допусне подобно нещо изобщо. Някой ще се позволя да защити името. Защото човек, който това нещо, ето първото, което е, ние не взимаме капаро на клиент, преди да сме сигурни, че банка ще го финансира. Да. Не него изобщо, а за конкретния имот. Примерно има имоти, знаеш, които имат някакви тежести, възбрани, има определени суми, които първо трябва да се платят, за да има сделка. Ако знаем, че формата е такъв, а неговото самоучастие, да кажем, че не стига, ние не взимаме стоп капър от такъв човек, а какво остава и да е подписан вече и предварителен договор. Но аз да се върна и на още нещо важно. Аз не казвам, че е невъзможно човек да си купи сам имот без брокер. Напротив, всеки средно интелигентен човек може да си потърси имот, да влезе в сделка с или без адвокат, тази сделка по някакъв начин да я изкара. Да речем, това също много лесен е процеса пък при строителите. Защото има купувачи, които отидат директно при строител, от офиса на строителя, като не са притесняти, ние ще подготвим всичките документи за сделката. И сделката реално, нали, той е доволен, че си е намерил имот, от строителя са доволен, че са се продали апартамента, обслужват сделката. Но дали това е най-правилният избор на имот? Дали не е имало по-добър избор? Е, това той строителя може. Може да каже, това е топ изборът. Естествено, че ще каже, че това е най-добрият ти избор. Но въпросът е, че дали наистина е така, защото ето, примерно, има строители, ти предполагам си чул също с един строител, който покрай поскъпването на материалите, нали, по поскъпването на материалите, честно казано,
много постави на колене някои инвеститори, които бяха наистина в хипотезата да са продали евтино, пък да трябва да строят скъпо. Но в същото време пък и даде едно широко поле за спекулации на останалите, плюс и на тези. И имаше един строител, който е продал всички апартаменти с предварителни договори. Няма да. Минат нотариален акт, който в последствие обаче поскъпват материалите. Неговата сграда е готова и явно неговата презумпция е била, че иска да се измъкне от сделките да. Изобщо. Прави фиктивна сделка с фирмата на дъщеря си, взима заем от фирмата да. На дъщеря си, огромен заем, и тя запорира имотите. И той не може да им ги продаде. Да. Ето това са неща, които ти няма как да знаеш, ако си частно лице, да, излязло да. На пазара купувач. Да. Няма как да... Ти дори не знаеш, че някога в историята това се е случвало и ти не можеш да внимаваш за него като потенциален риск. А добрият брокер първо знае кои са потенциалните рискове, за които да внимава, и отделно знае как да те насочи така, че да бъдеш максимално защитен в такава ситуация и да не попадаш в такава хипотеза. Защото ако ние, да речем, нямаме никакви данни за инвеститора, това му е първа сграда, не сме сигурни в това, първо в неговия морал под някаква форма, отделно в... Нали, ако има нещо съмнително, да кажем, че гледаме да стоим на страна от такива сделки. Да. Не, че в 100% от случаите това ще се случи по този начин, защото може някой да е бил супер коректен предишните три сгради, на четвъртата да въртне ключа и да избяга в чужбина. Нали? Тогава да. Ние няма как да носим отговорност да. За неговите действия, но да кажем, че ние можем да минимизираме този риск. Да. Както и нали, друг вид сделки, които, примерно, имали сме случай, понеже ние консултираме продавачите за цената на техния имот, знаеш. Консултираме продавач, той казва, не, тази цена ми е много ниска и имота му е обявен с 30 000 евро над пазарната цена. Да. И се чуваме след една сенция и той казва, аз да ви се похваля, тук един съсед го купи. Нали, примерно съсед да. Или не дай си Боже пък приятел. И сега виж каква е работата. Продавача е печеливш от цялата работа, макар че нали, рядко се случват да, такива прецеденти, да. Но купувача си мисли супер изгодно купих без брокер. Брокера, да. А същото време той е дал с може би 20% над пазарната цена. Да. Така че има такива, нали, не е невероятен случай да си купите имот сам, може. Особено да речем, ако е между близки, между приятели, между съседи. Макар че сме имали случай, обажда се майка и казва, аз искам да продам имота на дъщеря ми, но искам вие да ми направите сделката. Да. Нали, но това е вече когато ти си осъзнат и имаш осъзната потребност от тази услуга. Както казваш един колега, комисионна винаги ще платиш. Без значение дали има или няма брокер. Да, ще платиш, да, дали ще е на продавача, дали ще е в пропуснати ползи, дали ще е... Комисионната е в играта. Така е, да. Аз винаги обръщам първо внимание на купувачите, може би защото се препознавам повече в тях. И смятам, че купувача носи повече, в смисъл носи повечето рискове. Защото в крайна сметка продавача и той носи рискове. Да се продадеш имота на, примерно, да речем някой роднина да те излъжи да се продадеш имота на по-ниска цена. Нещо, на което сме свидетели често. Също е кофти. Обаче, да речем, той не е взел толкова пари, колкото е трябвало да взел. Докато купувача, той 30 години ще се плаща грешката. Да, 30 години ще се плаща грешката. И то множество различни проблеми. За продавачите, според тебе, коя е една от грешките? В смисъл, или една, да речем, фундаментална грешка, която допускат при процеса, като изключим нали, неползването на брокер. Да речем, че аз и ти, както казва Мартин, не питай фризьора си дали имаш нужда от прическа. Да. Не питай брокера си дали имаш нужда от брокер. Да оставим това настрани. Коя е друга грешка, която... Всеки сам решава. Нали? Да. Аз забелязвам, че все повече обществото се развива в тази посока да ползваме специалисти. Защото, примерно, ако се сетиш едно време, ние като бяхме малки, пред всеки блок имаше по 4-5 чичковци, които лежаха под колите, събираха се по няколко от тях и си ги ремонтираха. И можеха да правят всичко. И сега все по-малко хора от нашите връзници могат това да го правят. Като да. Се мислиш, нали, повечето предпочитаме да се закараме колата в сервиза да. И да не се налага ние да се занимаваме с това. Същото се случва и с нашата услуга. Така че аз нямам намерение да убеждавам който и да е от необходимостта да ползва брокер. Относно продавачите, една от най-големите грешки, които продавача за мен прави, е да пусне имота си надценен или
да го пусне, да кажем, не е толкова голяма грешка, защото ясно е на всички, че чисто психологически всеки продавач иска да вземе колкото се може повече пари за това, което продава. Дали ще имоти, обувки, няма значение. Но след като получи адекватна консултация, да продължи да го държи на тази висока цена с надеждата, че ще надхитри да. Пазара. Защото ние с теб знаем, че да надхитриш пазара е почти невъзможно. Нали? Няма да му бием черния печат и да го заклеймяваме абсолютно съвсем невъзможно. Аз съм правил опити. Защото, еми да, много 99% от опитите са неуспешни, но това води до това води в последствие крие риск от продажба на цена дори под пазарната на имотите. Да. Защото хората, малко хора осъзнават, малко продавачи, че престояването на имота на пазара, какви мисли всъщност и какви чувства провокира в купувача. Защото купувач от своя страна, нали казахме, продавача иска да вземе колкото се може повече да. Пари за това, което продава. Купувача пък от своя страна е на противоположния полюс. Той иска да плати колкото се може по-малко да. За това, което ще купи и да направи колко се може по-изгодна сделка. Изгодна сделка ли е имот, който 3 месеца никой не го е купил? Не. И аз тук миналата седмица бяхме с мои колеги вечеряхме. Да. И примера просто ми се запечата. Имаше една пърленка. Едното от момчетата се беше поръчало още в началото. Да. После аз, защото дойдох малко след това, поръчката ми се забави, така-така. И вече, нали, може би последните 20 на минути от престояние. Пърленката изглежда апетитна. Нали? Иска ти се да опиташ, да. Обаче тя толкова време вече седи на масата, да, да. Че всички, абе, кой поръча тая пърленка, нали, най-накрая? Да. Дори пърленката е недокосната след 20 минути, да. Само за дето толкова време е стояла на масата. Да. Замисли се какво се случва с един имот, за който ти трябва да дадеш стотици хиляди евра. И си казваш, 6 месеца, примерно, се гледа, толкова хора се го изгледаш за 6 месеца, защото нали, насякъде се казва, че няма имоти. Лично според мен има имоти, няма качествени имоти, които, в смисъл няма топ оферти, които да се купуват. И казваш, бе, за 6 месеца на това нямане на имоти, то целият град го е изгледал, никой не го е взел, аз ще съм будалата, която ще го вземе. Да, в общи линия това. И те повечето случаи купувачите си мислят, че крие някакви потенциални рискове този имот. В повечето случаи те дори подценявайки себе си се филмират допълнително. Тоест, най-вероятно аз не разбирам чак толкова, че да се усетя какъв би могъл да бъде риска този имот, никой да не го е купил. Аз не съм се сетил какъв е риска, но щом никой не го е купил, значи има някакъв риск. Има причина да не са. Да. Дали ще е съседи, дали ще е проблем с документи, дали ще е проблем с мотивацията на продавача. Това е едната страна монетата. А да обърнем поглед към самия продавач. Ти ако имаш реална нужда от тия пари и поради някаква причина си ценообразувал грешно имота си, каква е склонността ти да редуцираш цената си в рамките на първите 10 дни от продажбата и каква е склонността ти да редуцираш цената на 6-я месец? Пропорционално нараства с напредването на времето обикновено. Защото, примерно, ако дойде от първите 10 дни, предполагам, ще кажеш, беше ви намолнали 2000 евро или там 3000 евро, колкото не е да има, да спазим ритуала в пазарлъка. Да, спазим ритуала. Обаче, ако дойдат на 6-я месец, ти представи си, ти си на пазара, продаваш твой имот, 6 месеца никой не ти е предложил никакви пари. И идвам аз и ти казвам 15 000 евро по-малко. Има ли шанс да ми приемеш офертата? Разбира се, даже и по-голяма. Оферти, да. Виждаме ежедневно как приемат продавачи с надценени имоти. Това е нещо много хубаво, което обърна като внимание. По-притеснителното е, че нали, то интуитивно е така да се случи, защото всеки е склонен да вярва на по-хубавите новини и да. Тия, които повече го устройват. Но всъщност, какво наблюдаваме? Ние, да речем, продавача излиза на пазара да. И ние даваме адекватната пазарна цена, защото към момента ние сме сред компаниите, които правят най-голям обем от сделки и ние наистина имаме най-точната информация. Статистика. Да, най-точната статистика на какви цени сделките се случват, да. Не на да. Какви цени имотите излизат в ImotBG. Нали? Това всеки може на да. На какви мисли хората да. Се мечтаят. И ние казваме, това е максималното, което може да се получи. И те казват, да, обаче ери кой си брокер от ери коя си фирма, ми каза, че мога да взема с 20 000 евро отгоре. И сега тук няколко въпроса излизат на масата. Един е за етиката на колегата, да. Защото той в желанието си той да вземе офертата, той подвежда продавача, да. Което в последствие пък води до това разочарование от брокерите, за което точно. Ти засегна темата, защото те после идват при нас след 3 месеца и казват, абе мани, това направо никаква работа не ми свърши, само ми загуби времето, така-така. Те трупат негатив първо към бранша,
но след това те трупат и към конкретния брокер, така да. Че това според мен е много непечеливша стратегия. Тоест, ако ти не си знаеш, че ето ти си знаел, че не можеш да консултираш някой как да си инвестира парите и не си го правил. Но ако ти знаеш, че не можеш да определиш цената на един имот точно, кажи му на човека. Не мога да те посъветвам. Мога да направя това, но за цената не ме питай. Да. Да, ще го продаваме на колкото искаш. Не да му създаваш грешни очаквания, които на него да му загубят време и които да могат да му костват пари, което е по-лошо. Това е способ за печелене на клиенти. Сега, примерно, ти като отидеш да си вземеш ексклузива, ставаш сутринта, обличаш се добре, парфюмираш се, грижиш се за външния си вид, взимаш уменията си с тебе, отиваш при клиента, носиш му една торба, ползи, разменяш твоите ползи срещу неговите пари. А това е по-трудният вариант, в който може да се случат нещата. По-лесният вариант е, Ралица дойде и ми каза, че цената ми е 150, сега ще измъкна клиента на Ралица. Аз ще го продам за 160. Аз вече, моята турба с ползи, които носа, тя няма значение. Не, ти нямаш турба с ползи. Да, аз играя със съучността. Спекулираш с точно така съучността на да? Клиента. Да. И всеки е податлив на това нещо. Ти представи си, в момента да си говорим, примерно ти да искаш да се продадеш колата, да отидеш при хора, които продават автомобили и да нямаш никаква представа за цената на колата си, еми ти не би си избрала човека, който ще ти продаде колата за най-малко пари. Ти ще възложиш задача на този, който ще продаде колата за най-много пари. И тук пак се връщаме в основата на избора. Как ти да направиш избора с хората, с които да се консултираш? Защото всеки продавач може да се обади на тебе, на мене и на всеки един брокер, да се свири часовника и сам да прецени дали да ползва информацията, която сме му дали, или да възложи поръчката на някой от нас. Обаче, тук става момента, в който той дойде да напита, колко сделки имаш ти в района за последните или колко с време, или примерно имаш ли сделки, на какво са базира информацията, която ми даваш, или още как си решил да си направиш среща с мене. Защото, примерно, айде аз се посъветвам с Пешо, защото той ми е братовчет, парите да останат в семейството, понякога не е наистина най-доброто решение, като си говорим за пари. Да, много често не е най-доброто решение. Аз тук само ще вметна нещо, защото ти каза, че клиента трябва да прецени дали да избере да работи с нас или да ползва това, което ние сме му дали като да. Информация. Само ще кажа, че цените, които ние даваме на продавачите, в 99% от случаите те не могат да ги постигнат сами. Тоест, ние можем да им генерираме допълнителна печалба на цената, само заради нашото ноу-хау, заради начина на работа, заради това, че разполагаме с хикс на брой купувачи. Да. Тоест, ние можем хем да съкратим срока за продажбата, хем да договорим по-добра цена. Да направим така, че при благоприятно стечение на обстоятелствата, той да вземе повече пари. Защото те много често, ползвайки това, което им казваме, ето аз имам такъв реален пример от още от времето, когато по-интензивно работих с клиенти. Имахме един продавач в Исток, с който се видяхме, той се беше наценил имота, така аз му казах каква е цената за неговия имот, той ни я прие и поживо поздраво се разделихме, аз вече нали, мога да дисквалифицирам клиента, така че продължавам към следващия, защото аз имам мои неща, нали, аз търся хора, които са готови да им свърша работа, когато не са готови, окей. Оставаш ги да си зреят. Да. Чуваме се, деца века. Чуваме се. И човека сами се обади след 4 месеца, аз въобще вече за мен беше някаква история. Дори спомних се кой е, защото имам добра памет по отношение на хората, с които се срещам. И той ми каза, аз се обаждам само да ви кажа, че аз наистина се продавах имота сега вчера, на тази цена, на която вие тогава ми казахте. Да. А той пазара беше възходящ. Тоест, той тогава ме беше послушал и искаше тогава да продаваме, нали, в зависимост от срока. Да. Ще вземе тези пари. Ако беше бяхме направили план за продажба след 4 месеца, той вече ще вземе над тези пари. Да. Да. Но той е продал над тези пари 4 месеца по-късно. Да. Пазара го е настигнал един вид. А както знаеш, и времето е пари, така че комисионата пак е платена, може би даже в по-голям размер. Промяната на цената на другите неща понякога обезмисля по-голямата сума, която взимаш след по-дълъг период от време. Да обърнем погледа към инвестициите. Ти казваш, че също инвестираш в недвижими имоти. Според тебе, коя е най-печелившата на нашия пазар инвестиция в момента? В смисъл, там където има най-много смисъл, човека, който няма умения да се наеме професионалист и да търси подобни сделки.
според мен човека, който няма умения, след като се наеме професионалист, заедно ще разберат коя е най-добрата инвестиционна възможност за конкретния човек, защото инвестициите не можем да ги сложим под един общ знаменател. Нали, да ти кажа, най-добрата инвестиция е да си купиш апартамент на Витушка, примерно, да, а ти да имаш 90 000 евро. Нали? Да. Не струва този съвет, който ще ти дам. Има различни инвестиционни стратегии, ако щеш ги наречи. Да. Има инвестиции в имот, които са насочени в посока покупка на имиджови имот, да кажем. Да. Има хора, които имат дадени райони, които си ги харесват, макар че аз съветвам всички да оставят на заден план личните си предпочитания, да, когато избират имот за инвестиция. Защото когато избираш имот за инвестиция, там са важни цифрите. Важно е математиката да излиза и ти да имаш добра печалба от това. Инвестициите всъщност, първо, спекулациите, аз ги дистанцирам, да, от инвестициите. Да. Нали, спекулацията за мен не е инвестиция, тя е хазарт. Да. Инвестицията има по-дългосрочен характер. Това за мен я различава от спекулацията. И ти можеш да имаш инвестиция в посока искам да си съхраня парите. Ето както излизат от време на време статии, колко тъмни прозорци има в София и така нататък. Това са апартаменти, които те не са купени с цел да се ползват. Те не са купени, да, с цел да се отдават под найем дори. Те са купени с цел да съхранят парите, да, на въпросния купувач, инвеститор. Вместо в банката. Го наричай, да. Вместо в банката, където банката ще ми взима такси постоянно, инфлацията ще ми ги изяде, аз ги затварям в нещо реално, което да го виждам, да мога да го пипна и да знам, че те са си там. Ето, примерно, и ти като брокер със сигурност до ден днешен ходиш на огледи на имоти, които са в сгради от 90-те години и са на шпаковка и за маска. Да. Ето, това са имоти, които са купени с цел те да ти съхранят парите. Да. Друг вид инвестиция е имот, който ти купуваш с идеята да изчакаш, например, влизаш в делката на зелено, искаш да изчакаш да вземе акт 16, после да кажем да го обзаведеш и да го продадеш с марш. Да. Това пак би могло да се разглежда и като спекулация, но не съвсем, защото първо, че ти по-дълъг срок чакаш, т.е. ти чакаш от нищо, от една хартия, да, от един проект и една поляна, ти вече имаш накрая произведен продукт. Носиш рисковете. И след това ти си му дал добавена стойност на този продукт, като си го завършил напълно, да, и всъщност удовлетворяваш още един проблем на купувача. Да. Аз мога веднага да се нанеса, а да, това струва пари. Тоест, има имоти, които можеш да ги купиш с такава цел. И те отново пак са според бюджета, защото както можеш това нещо да го направиш в Люлин, така можеш да го направиш в Дъргалевци, така можеш да го направиш и в някои от другите райони, да, в които има ново строителство. Някои от тях са с по-голямо търсене, някои от тях са с по-високи цени, някои от тях пък са по-бавни пазари, по-тромави и и не толкова ликвидни. Нали, тук вече брокерът ти може да посъветва къде е по-ликвидно да го направиш. Да. И другия вид инвестиции са, когато купуваш имот с по-дългосрочен хоризонт на инвестицията, с цел да го отдаваш под найем. Опитах се да те подхлъзна, обаче не ми позволи. Защото като опитах коя е най-добрата инвестиция, нали, най-добрата инвестиция за всеки е различна, защото тя трябва да е съобразена с крайната му цел. Абсолютно. И затова казах, че не ми позволи, защото наистина хората, които не разбират обаче, искат да влязат в този бизнес, те просто трябва да знаят каква е целта, която следва. Дали е да получават някакъв доход всеки месец, дали е в кратък период от време да реализират примерно 10-15% печалба на парите си, флипвайки имота. Така че, да, най-добрата инвестиция е тая, която е съобразена с крайната цел. Да, с нуждата на клиента. Да. Знам, че клиентите не обичат да ги наричат нужди, но те дори, ти сам знаеш, често пъти идват при нас с една идея, а да, се тръгват от срещата с съвсем различна идея. Защото, нали, това не е лошо, напротив, това е ценно. Да. Това означава, че брокера или консултанта добре се е свършил работа. Цъкнала лампата в тъмната стая. Аз точно така му викам. Точно така. Клиентът се намира в една тъмна стая, не е знаел къде, брокера идва, цъка лампата. И той се оглежда, казва, врата, не, няма да я ползвам, ще отворя прозорца да влезе въздух, имам нужда от свеж въздух. Да, така че факт, правилният избор на консултант при всички положения може да те, в смисъл, да ти реши много проблеми. А хвърлянето на сляпо или една друга грешка според мене, която сега пак зрителите като гледат, че казват, той дебеля пак за пари говори. Брокерите, които работят на 0,5% комисионна или на 500 евро комисионна, супер много ма дразнат. Ма ти не говориш за пари в случая, ти говориш за качество. Да, да. Обаче клиента не го осъзнава това нещо, защото той среща мене и него и той казва, а, он не взима по-малко пари, ще работя с него.
А, аз нямам време да му кажа даже колко негативи и рискове носи този човек със себе си. Проверката на тая реалност е много проста. Ако имаш нужда от сърдечна операция, ще отидеш ли при този хирург, който взима най-малко? Или ще отидеш при този, който знаеш, че е добър? Без значение колко ще вземе. Да. Да. И нали, оттам вече да съпоставиш доколко ти е важно ти да направиш добра инвестиция, да си съхраниш парите. Мислиш ли, че успяхме да дадем добро количество добавена стоеност на хората, които са участници на пазара, да речем от другата страна, не от нашата страна на бариерата? Ими добро количество, това е много относително. Това е като да. Се едно много време ли ма чакам да. И за мен може да е много, за тях може да е малко. Да. Със сигурност смятам, че дадохме някаква светлинка допълнителна. Да. Дали е добро количество, сега те са толкова много неща, че нали, аз съм на мнение, че не всеки участник на пазара има нужда да ги чува да. Тия неща. Защото за някои хора получаването на голям обем информация действа по-скоро объркващо, отколкото да им помогне да се изяснят нещата. Да. Така че по-скоро, нали, знам, че имаш доста коментари на видеята. Вярвам, че там ще... В коментарите ще намерим истината. В коментарите не само истината като оценка, а по-скоро, нали, ако хората, които редовно следят твоя подкаст, искат да извлекат полза от него, а не да. Просто да се дадат мнението, защото всеки човек има някакво да. Мнение, това е ясно. А социалните мрежи дават в момента една много добра платформа всеки да се го изразява това мнение. Та, за тези не, които просто искат да си кажат мнението, които искат да получат някаква стойност от теб, да. Може би най-адекватното е те да зададат техните допълнителни въпроси, ако имат такива, да, защото да. Съм сигурна, че ти няма да ги пренебрегнеш в някои от следващите подкасти ще... Дадеш да. Разяснение по тия въпроси. Тук е момента, в който аз пак ще отворя една скоба в кръга на шегата, аз вече не е че скобата, както обичам да се казвам, защото постоянно отварям някакви скоби и не ги затварям. Всеки, който се свързва с мене по някакъв начин, да знае, че най-бързият начин да се зададе въпроса, това е посредством телефона си. В смисъл да се дигне телефона, да звънне. В момента, в който напишеш имейл, възможността да получиш отговор след 24 или 48 часа е напълно реална. Така че ако въпросът е по-спешен, не търпи отлагане или искаш информацията сега, ползвай телефона си. Аз мисля, че при почти всички брокери това е някакво валидно правило, че ако искаш бърза връзка с него, безвънни му. Абсолютно, той, да. Той примерно ще върне имейла утре сутринта, като отиде в офиса на компютъра, обаче обаждането ще го върне в колата по път към вкъщи. Абсолютно е така, да. Характерът да обърнем... на нашата работа е такъв, че не можем да отговаряме на имейлите. Да, въпреки че имаш на телефона си, по-лесно ти е като седнеш на компютър, клавиатура, да се събереш, акълът ти да е там. Знаеш, аз имах проблем до неотдавна, защото знаеш, че ние получаваме запитванията си да. От клиенти и ние трябва да им върнем обаждане да. На тях. Значи аз бях човека в компанията, срещу който имаше най-много оплаквания от клиенти, че не съм им върнала на време обаждането. Тоест, ако ти имаш интензивен график да. И цял ден си в срещи, няма, не можеш да стигнеш да. До имейлите, защото когато да. Не си в среща, ти трябва да върнеш на всичките пропуснати да. Обаждания, така че имейлите при брокерите мисля, че не работи, при добрите и заетите брокери. При Apple телефона колко дни хронология указател пазеше? Телефонния указател? Да, телефонния указател. Не е дни, 1000 обаждания и аз съм имала дни, в които не ми ги побира за целия ден. И аз имам... 100, не. 100 ли са? 100 са, да. Защото аз съм имал случаи, в които в 4 часа след обяд аз не мога да видя кой ме е търсил в 8 сутринта. Да, точно така. И представи си при една такава активност на телефона, какво остава да остане време за имейла? Така е. Да обърнем внимание вече към акцента, с който започнахме видеото, а именно, представи си, че аз съм брокер, празен лист. Така обичам да наричам брокерите без опит, защото нали, ти си празен лист, те първо предстои дали сам да нарисуваш нещо върху себе си или някой друг да нарисува нещо върху тебе. И съм изправен пред избора дали да се включа в малка компания или в голяма компания. Много често големите компании ти предлагат по-малко възнаграждение стартово, на което започваш, а малките компании ти предлагат по-голямо възнаграждение. Това нали, е свързано с това, което могат да ти предложат. С допълнителните ползи, с да. Стойността. Всъщност, едното да. Е цената, другото е стойността. Дали ще е с име, дали ще е с офис, дали ще е с цялостна услуга, защото сега, примерно, в голяма част от малките компании, да речем, нямаш административен персонал, който приема обаждания, записва ги тия обаждания. Защото, да речем, ако има един такъв административен персонал, аз няма да загубя, примерно, 5 обаждания. Примерно, ще ти кажа, имало е днеска 5 запитвания за тази обява, дайте ми ги. Или имам тази възможност да разчитам на някой друг да съхраня някаква информация. И да речем, това нещо си има неговата цена. И
Аз между другото има едно момче, надявам се да гледа подкаста, забравих как се казва. Откакто съм почнал да правя подкаста, той постоянно ме пита дали да започне работа в Home to You. И аз му казвам, виж сега, започни работа където искаш. Просто започни. Ама аз искам да започна в екипа на Ралица, обаче разбрах, че тя вече не обучавала нови брокери, не знам си кой обучава нови брокери. Е, и това ми го пише и аз даже преди, вече преди няколко месеца му се ядосах, защото той... И до сега не си ми казал. Да, да. Ма това е решение, което той трябва да си го вземе. Да, да, разбира се, да. Шегувам се. И преди няколко месеца се ядосах и му казах, виж човече, ти ме питаш от 8 месеца къде да започна. По-добре не започвай никъде. С това колебание теменето очаква добро бъдеще в бизнеса с недвижими имоти. Ама да започна ли, ама добро бъдеще ли ма чака, ама лошо бъдеще ли ма чака. Бъдещето ти е такова, каквото сам си го изковеш. Каквито предпоставки съзеш. И примерно той може да дойде при мене, аз да речем, предполагам за някои хора, може би съм симпатичен, да кажете, той е симпатичен пълничкият господин, който говори на меко, той ще научи как да прави сделки с недвижими имоти. Обаче той, ако се колебае да следва предписанията ми, той няма да се научи да прави сделки с недвижими имоти. И ще каже, абе той е хубаво, говори симпатичен, обаче нищо не ма научи. А той проблема не е в мене. Да. И в случая той се колебае 8 месеца къде да започне. Почни като не те устроява моралният ти компас, като не тиктака в унисон с моралния компас на човека срещу тебе, махни се, отиди и си намери твоето място. Това го ползвам като вход в разговора ни. Да. В разговора ни, аз ще направя едно кратко отклонение, само за да върна, защото замислих се сега, докато ти ги казваш тия неща, защото аз действително начално обучение вече не водя, да. Практическо най-вече, но всъщност, за да си позволя това нещо да не го правя, аз съм, позволявам си го само защото съм изградила петима менеджери в офиса, да. Които съм ги обучила толкова добре да могат да правят това вместо мен, че аз нямам съмнение, че те ще го правят, да. По-зле от мен. Първото, което е. Второто, което е, че аз продължавам всеки ден да съм с екипа и да съм ментор на всеки, да. Но просто не и в началното обучение, което, да. Е две седмици, нали, теоретично обучение, да. Да кажем. Така че ако това е съпротивата на някой, да. Е неоснователна, но съм съгласна с теб, че тук по-скоро мотива е колебанието. Добре, влизаме в темата тогава. Въпрос, преди да влезем в темата, да поставим рамка. Какво, давай. Е малка агенция, какво е средна агенция, какво е голяма агенция, като брой хора? Ако искаш да поставите тая рамка, че аз съм малко обременена. Добре, адрес, колко брокери имате? Те имат най-много от всички. Аз доколкото знам са над 1000, може би над 1200. Сега не знам това дали са данни за цялата им група от няколко компании или само за адрес. Подозирам, че е по-скоро за цялата група. За холдинга. Да. Да. Добре, да речем примерно, че над 500 е, но голяма. Чакай, само нещо да вметнем. Дали броя хора е най-определящия фактор да кажеш дали една компания е голяма или не. Защото, примерно, ние да кажем, ако отвориш търговски регистр, да. так там можеш да разбереш дали една компания, да. Е голяма или не. И там можеш да си извадиш и друга... печалбата. Друго познание да си извадиш, защото, примерно, тогава ти можеш да съпоставиш обявените печалби на компанията с, да. Броя хора, служители. Да. Служители, нали, това за брокери да го кажеш, да. Събърбидно. Да. Защото те нито са на заплата, нали, нито по някакъв начин са на работно време и така нататък. Да. Но броя хора, които работят в компанията, по този начин може да си извадиш извод за ефективността. Да. Защото, примерно, знам, че има компании, на които целта им е по-скоро по-голям обем от хора, да. Които да имат и по-лежерни резултати. Докато Home to You е бранд, в който ние гоним ефективност. Да. Тоест, нашата цел е постигане на изключителни резултати на единица брокер. И отделно като компания. Да. Защото ако съпоставиш това, което ще виждаш в търговския регистър за адреси групата им и с това, което ще видиш за вашата група, за Home to You, разликата не е голяма и, да. Не знам и в чия полза ще, нали? Това вече всеки може да си го провери сам. Но в същото време при тях този оборот се генерира, нали, поради различните, да. Политика. Аз в никакъв случай не казвам, едното е хубаво, да, другото е лошо. Да. Напротив, ние те първо сме видели минуси от нашия начин, да. На работа и политиката ни до сега през годините. Нали, добрата новина е, че всеки
осъзнат човек анализира докъде да. Са го довели неговите действия и ако иска по някакъв начин да промени посоката, го прави на време. Нали? Така че аз не казвам, едното е хубаво, другото е лошо. Това са просто две различни политики. Та, в групата на адрес тези обороти се генерират от 1000 плюс души. Не се ангажирам с точна цифра. Да. А в Home2You се генерират от 100. Да. Между 100 и 120 души към момента. И оттам, нали, ти можеш да добиеш представа и за ефективността. Но и двете компании неминуемо са големи и двете да. Компании ги слагаме под общ знаменател, когато делим голяма, малка компания сега в нашия разговор в момента. Ами, аз предлагам да ги измерваме като брой хора, защото за цифрите не знам доколко може да разчитаме на коректност от абсолютно всеки един участник. Примерно, ако всички, които участваме в този пазар, бяхме 100% коректни към това, което печелим, да, го, да, да е видимо и лесно проследимо, окей, да се мерим, нали, по цифрите, обаче да оставим тия цифри на страни, те си работа си на НАП и да, да погледнем просто като брой хора. Не само на НАП, защото то е... Примерно средната работна заплата, да кажем, предполагам, да. Че по същия начин я мерят, нали, на база на подписани трудови договори, нали, те определят в правителство някакви неща, но примерно ако кажем социологическо проучване на истинската да. Средна работна заплата, да. Нали, там не знам дали е на база на трудови договори сключени и така нататък, но в общи линии, нали, ако има някакви такива тенденции порочни, за които ти казваш, да. Обикновено, нали, вървят в някакви... Не може ти да имаш... малко сделки, а пък много голям оборот да. В агенция по вписване, нали, да ти излезе в търговския регистър. Да. Така че тя закономерността, сделки, оборот, би трябвало да се върви извън всякакви да. Възможности за порочни практики, така или иначе. Разбрахте. Добре, мерим брой хора тогава. Именно. И примерно да сложим малка компания, да речем до 50 човека, средна компания между 50 и 250 и над 250 да е голямата. Добре, т.е. Да. Home2You е средна компания. Да. Добре. Смисъл спрямо цифрите, които слагам да, сега да, в разговор. Да. Не, аз нямам проблем с да. Средна, малка, да, голяма. Ако да. Искаш и малка на наречи, ние също смятаме, че сме малка компания на фона на капацитета, който смятаме, че сме. Зависи с кой се мериш, ако се мериш така, с щатите, да. Ми с нас следващите да. 10 години съм мерял. Аха. Така че сме малка компания да. В този контекст, няма проблем с класификациите. Въпросът е да можем ние наистина да ги разделим нещата и да дадем полезност и стойност. Да. Защото за мен, затова ти казах още в началото, че не е редно да е само брой хора. Да, защото, а да е колко да, един да всеки тия човек е взел нещо. Какво получаваш ти от тази компания, когато отидеш там. Да. Защото със сигурност има и... Не знам дали е със сигурност. По-малки организации, в които може да получи някаква добавена стойност, но това не знам дали е със сигурност, защото моят опит показва, че май не е. Да. Според мен, по-скоро ти трябва да гледаш развитието на тая компания през последните хикс години. Да. Защото има компании, които от 20 години не са мръднали и си стоят, нали, с извинения, ама гаражни. Нали, да. Ти знаеш какво значи да. Гаражен брокер. Да. И човек трябва да се замисли какво мога да науча аз като отида там, нищо, че ще ми дават примерно 50% от сделките ми. И има компании, които за последните 10 години имат неимоверно развитие на или последните 3, или последните 2, ако са по-млади компании. Виждаш как там има някакъв ръст. И какво мога да науча там, макар че те ми дават примерно 30%. Това според мен е по-скоро е нещо, което ще даде стойност на хората, защото колко души ти ще натрупаш в организацията е нещо, което зависи и от времето. Да. Тоест ние не можем да сравняваме структури, които са от по 25 години на пазара, с структури, които са от по 2 години и да казваме, нали, да. Вие сте малки, вие сте големи. Образно да. Казвам, нали? Пак може по някакъв спрямо възрастта си, да. Въпрос е стойността, която човек може да получи и после вече ще влезем и в темата дали...
как ми казвате, сам съм си рекърц или... Сам съм си рекърц, да. Или развитие в компания. Но в общи линии повечето хора ти си прав, че се подлъгват по по-високия процент. Ето аз ще върна на момента, когато аз преди да избера втората фирма, да, в която работех, аз ходих на няколко интервюта. Да. На всичките места искаха да ме вземат на работа, но аз по определени критерии ти казах, че избрах конкретно тая компания. Да. Имаше хора, които ми предлагаха по-висок процент, но там имаше други неща, които не ми харесаха. Така че човек, като избира къде да стартира кариерата си, първо е добре, нали ти казваш, да не е колеблив. Ако ще седиш и ще се чудиш, това е да си колеблив, да. Но ако ще отделиш някакво време за осъзнато проучване, това вече е друго. Аз винаги съм съветвала хората, когато... Аз за жалост много късно го прочетах това, ама за щастие пък Вселената ми помогна да... Нали, все едно съм го знаела, когато ми се случва, защото просто така ми нареди нещата. Малко по-късно вече бях част от Home to You. Прочетах, че всъщност в една книга го пише, не мога да сетя даже коя беше в момента, че всъщност вместо 2 месеца да обикаляш като лут и да пускаш CV-та навсякъде и да започнеш там, където те вземат, по-добре тези 2 месеца ги отдели за ресърч, за проучване. Да. Тоест, ако си избрал бранш, нали, както е в случая, да, или се колебаеш между няколко бранша, пък може да вложиш 2 паралелни ресърча, да, и накрая да ги се измериш и да избереш единия. Но правиш проучване на компаниите, които си класифицирал като потенциален твой избор. Да. След това елиминираш постепенно тези от тях, които като влизаш в дълбочина, виждаш, че има неща, които не ти допадат чак толкова или на друго място, пък можеш да намериш повече от това, докато не ограничиш избора до една компания. И по-добре инвестирай, нали, ако имаш 2 месеца за това, 1 месец в ресърч и после 1 месец, ако щеш, в измислене на стратегия как да направя така, че на всяка цена да започна в тая компания. Защото пък и колкото и да има глад за кадри, не винаги има възможност някой да започне точно сега, когато той го е поискал и му е скимнал, нали, това да се случи. Така че намери начин ти да влезеш в тая компания, след като ти вече си я избрал, а не да попаднеш на случайен принцип там, където попаднеш. Да. Нали, то също и с купувачите, защото много често купувачите правят грешката да не избират брокера и да попадат в такива ситуации, каквито ти разказа по-рано, а да избират имота. И който брокер дойде с имота, той ще ми води сделката. Късмет. Да. Това е случайен принцип. Тоест ти така или иначе платиш комисионна, но не избираш ти на кого да я платиш, на човек, на който да имаш доверие, който да знаеш, че ще свърши работа като хората, ами на който ми се падне. Да. Нали? Същото е с кандидатстването. Ти, стреляйки в тъмното, кандидатстваш и където ма вземат и трябва да разчиташ на твоя късмет и на твоята вселена, че ще се погрижи за теб по най-добрия начин, но това не винаги е така, ако в този ти живот ти е дадено да минеш по някакъв път, в който да си вземеш житейски уроци. Да. Така че да не оставяме нещата на съдбата и на късмета, добре е първо да направим проучване, да видим ние самите какво искаме и какво търсим. Да. Защото това пък вече има връзка с темата ни дали сам съм си рекърдс. Това обикновено после идва. Нали? Първо почваш някъде да усвоиш на някакъв занаят и ноу-хау и след това идва въпроса, не се ли дели по-добре на едно, отколкото нали, те да ми дадат 30%, пък да се прибират 70% хипотетично. Но тогава пак застава пред теб този въпрос. Какво искам аз да получа? Докъде искам аз да стигна? И как се представям аз моя живот? Така че дали ще започнеш в малка, средна или както ти ги определяш по, дали по брой хора или други неща фирма, отговора на въпроса какво искам да получа, ще ти отговори на този въпрос. В малките фирми малко се сляха вече двете теми, защото каквото и да кажа от тук нататък, ще и по двете теми. Шу, как да избера къде да почна и после дали да остана, дали да съм част от голяма структура или да си отворя мой гараж. Да. Образно казвам. Да. Или моя рекърдс. Сам съм си рекърдс, да. Моя сам съм си рекърдс. Рекърдс сам. Да, за повечето зрители, които се чуят какво е това гаражен брокер. Преди 10 години имаше все още такива брокери, които работи самостоятелно в гараж. Офиса беше в гараж и се бяха налепили такива картинки, нали, на обяви на оферти. По-късно тия гаражните брокери еволюираха в кухненски брокери, които работят от тях в кухнята. Да, защото вече от гаражите не е толкова окей. Да. И кухнята е заместител и аз се по-често... Кухненски брокер, така ли? Аз креватен брокер съм, което е още по, нали, такъв нюанс, мързелив предан на цялата работа, но да. И обикновено тия брокери, има такива брокери, нали, с най-голямо уважение към всички колеги,
които примерно той има 20 години опит в бранша с недвижими имоти, работи от вкъщи в кухнята, дошъл е на оглед с покупките си от Kaufland, била фантастико от някъде, сложил е два договора в чантата между картофите и само чака момента да тъковне. Да. Да. Това са, той е тип гаражните брокери. И ако някой като нас, нали, защото ти казваш работи от 20 години в този бранш, значи това изключва да е на нашата възраст, ми със сигурност е по-голям. Да. И когато ние, не дай си Боже, решим да им дадем някой съвет или пък нещо им кажем как е да стане, те какво ти казват? Моето момче, ти знаеш, че аз съм от 20 години в този бизнес. Обикновено това... Нека да не си мерим сделките, да си мерим годините. Да. Пак грешния измерител. Да. Важно е какво искаш да получиш и къде искаш да стигнеш, защото обикновено това, което отличава гаражните фирми, които се остават гаражни, нали, тук връщам малко назад, да кажем, нали, аз моя избор съм го взела още в началото. Даже мога оттам да започнеш. Разкажа аз кога го взех това решение, защото аз ти казах, че аз бях вече с осъзнаването, че искам да си направя моя агенция. Да. Въпреки това започвам работа в Home to You и първата ми идея, пъклена, беше дай сега ще видя ноу-хау с български клиенти, защото допреди това бях работил с руски клиенти. И идеално ще мога вече да си направя моя фирма. Да го имплементирам в Ралица Естейт. Обаче какво ми се случи вместо това? Започвам аз обучението си в Home to You и още на първия ден, втория и третия, направо ми се да се сълзяват очите, защото всички тия неща, които аз се опитвах да прокарам по някакъв начин в предишната фирма, там в Home to You си просто стандартния начин на работа. Да. И първото нещо, което ми кликна, беше това. Тоест има хора, които работят по начина, по който аз виждам, че трябва да се случва това бизнес. Второто нещо, което много ми кликна, е, че има възможност за развитие в компанията. Тоест нямаш ограничение в това докъде можеш да стигнеш в, ако щеш, в иерархията на компанията, в това, ти да се развиваш, да имаш твоя екип, и така нататък. А пък аз съм човек, който обича възможностите. И третото нещо, което много силно ми кликна, беше средата и хората по няколко причини. Първо, защото средата, както родителите ни казват, нали, но, като сме малки още, нали, дей да играеш Тони, дей да играеш Соня, този ти влияе зле, тази ти влияе зле, няма да излизаш повече с нея. Нали, те това го правят, защото те знаят как въздейства средата. Тоест ти дори да си читав и качествен човек, ако те поставят в кофти среда, шанса да се заразиш от тази среда с порочно мислене е огромен. Да. Както и дори да си, нали, не чак толкова, да кажем, амбициозен, пробивен и така нататък. Ако те сложат в една по-амбициозна среда, шанса тя да влезеш ти в това флоу, в това течение и да се впишеш, желанието да се впишеш в средата, може да те накара ти пък да завишиш малко твоите амбиции. Та, първо, от една страна, средата по такъв начин ми хареса и ми кликна и ми повлия и ме спечели даже, защото всички в офиса видях как имат високи цели, амбиции, надпревара такава позитивна и конструктивна помежду им. И когато си измежду такива хора, първо, дори всички знаем, че колкото и човек да е амбициозен, целенасочен, упорит, постоянен, винаги има мотивацията, тя не е една константна права само нагоре или пък една константна хоризонтална линия. Тя винаги има някакви моменти, в които ставаш, виждаш нещо, което те мотивира още повече, имаш някакъв пик на мотивацията си, после обаче пък нещо ти се случва, имаш някакъв спад или пък просто... пет ретроградни планети или някакви други неща за тия, които ги отчитат тия неща, или пък атмосферното налягане, или пък не си се доспал и така нататък. Мотивацията тя е динамична крива. Да. Та, когато ти си в среда, която има определена енергия, определени възгледи, определени цели, дори в моментите, когато твоята мотивация търпи спад, средата държи един критичен минимум, едно дъно, под което ти не можеш да си позволиш да спаднеш, защото ето, примерно, аз имам дни, макар че да кажем, че съм сравнително постоянна в моята мотивация, има дни, в които ставам и просто не ми е такова. Или не съм се наспала, или пък е по-мрачно вънка, да кажем. Аз харесвам и лошото време. Да. Но има дни, в които е такова по-ниско атмосферното налягане, или не знам, но които не се чувствам на 100%.
И излизам и в момента, в който наближа офиса още, аз един много странен гъдел получавам така в корема, още като закачвам по стълбите нагоре, но като вляза и като се срещна с хората там, и това толкова ме мобилизира и ме връща в... ежедневието си. Да кажем, не 100%-вото ми настроение, 100%-вата аз, но да кажем, че много ме дига и ме доближава до него. По такъв начин ми харесва, че въздейства средата. И второто, което е, че дори ти да правиш собствен бизнес, ти трябва да го правиш този бизнес с хора. Тоест, нали, да си отвориш, да си отпечаташ визитки и да кажеш аз съм брокер, не е бизнес. Това е работа. Да. Това означава, че ти трябва да вършиш 100% от нещата. Създал си работно място. Това е работа. Бизнес е когато вече това нещо започне да претърпява някакво развитие, някакъв растеж, започне да се появява структура, използват се системи и има някакъв план за експанзия цялото това нещо. Та, когато ти правиш бизнес, ти този бизнес няма как да го направиш сам. Нито Илон Мъск е сам, нито Бил Гейтс е бил сам, нито дори Джеф гаража. Безос, да. Когато искаш ти да правиш голям бизнес, трябват хора. Така или иначе. И при положение, че аз харесвам хората в тази среда и на мен би ми доставило удоволствие да правя бизнес с тях, защото виждам, че ние имаме сходни възгледи, сходни високи цели, мечти, ако щеш, посоки за развитие. И иначе остава само единствено да преглътна егото си, че не съм го измислила аз и не пише Ралица Естейт отгоре и да дам всичко от себе си, за да се развия в тази среда, структура и компания. Като заговори за мотивацията, ще ти дам една друга различна гледна точка, дали тя е възможна. Примерно, представи си, аз и ти работим в един офис. И аз съм брокер от, да речем, половина или една година. Аз съм атлетичен младеж, който спортува доста, обръщам внимание на външния си вид, костюмите ми стоят добре. Обаче, човека с повечето сантиметри под колана си ти, защото правиш по 5 сделки на месец, а аз правя по 1 на 2 месеца. И аз те чувствам, че ти си мъжа в нашия офис. Възможно ли е в една такава среда хората, които нямат уменията да управляват собствената си мотивация, защото, примерно, аз съм като един, аз смятам себе си, че съм един перпетум мобиле за мотивация. Няма значение какво се случва, часовника работи ли, главата ми работи ли, аз правя това, което трябва да направя и го правя по най-добрия начин. Обаче има хора, които не умеят да управляват мотивацията си и се поддават повече на емоциите си и чувствата си. Един такъв човек, поставен в силно конкурентна среда, дали не е възможно повече да заблати? За жалост, аз не знам дали мога ти отговоря адекватно на това въпрос, защото аз не съм такъв човек. Да. И не знам на такъв човек как би се отразил това. Сега аз през времето случвало ми се да имам проблеми, които обаче сме ги отигравали. С това, да речем, започва работа. Това беше още в началото, когато стартираше офиса. Започва работа, нали, позната на колежка от нашата фирма, която преди това е работила като брокер 15 години. Тя идва и аз съм някаква вчерашна пикла. Не стоя, че тя е 25 години по-голяма от мене, че аз съм от 1 година и половина в този бизнес и аз ще уча нея, която тя, нали, има 10 години стаж, макар и преди 10. Как да стават нещата? Нали? Имали сме такива в началото търкания, но в последствие вече, значи, то авторитета се изгражда. Авторитета не се заслужава по титла. Тоест аз не мога да накарам някой да ме уважава само защото съм му шеф. Нали? При нас не съществува тази формулировка шеф. Да, при да. Нас по-скоро аз обичам да казвам, че ние сме ментори. Що сме ментори? Защото първо, че ние не сме съсчатава на врата сега пред това, сега пред това. Да. Ако ти искаш, го прави, аз ти казвам кое работи. Ако не искаш, не го прави, но и после не се среди, че нямаш резултати. Ако нямаш резултати и ми кажеш, абе, виж, нямам резултати, ела ми помогни, аз ще дойда да ти помогна. Да. И няма да има, ма ето ти така, защото не правиш това, което аз ти казах. Да. Нали? Не, тези неща се знаят. Това е честна сделка. Да. Аз ти казвам какво правиш, ти ако искаш го прави, ако го правиш, има този резултат, ако не го правиш, няма да има резултат. Ти си избираш. От тази нататък дали ще имаш его и тя ли ще ми казва на мен какво да правя, или ще мислиш конструктивно кое е добре за теб, си е в твоя двор топката. Да. Но не, мисля, че това нямало съм го... Нали, имало е като раздразнение, нали, тя що ме... Но е действало конструктивно. Тя що ме жена, нали, мотивираш, да прави, а пък аз ли, нали, не, една жена ли ще ме би тук в класациите? Нали, действа конструктивно по някакъв начин и... Колко често се случва мъж да преглътне егото си и да каже, виж се, аз не мога да правя много добре сделки, кажи ми как,
В смисъл, защото аз като дойда във вашата компания, ти си ми натресена за ментор, аз не съм те избрал. Обаче представи си, ти не си ми натресен ментор, аз съм ти колега, да речем Цецко от офиса в Лозенец, ти се обажда и ти казва, бе, Ралица, ти имаш по-добри резултати от мен. Кажи ми как да затварям ексклузиви. Колко често се случва или по-скоро това, там вече трябва на приятелско ниво да се усети това нещо? То дори не е на приятелско. Случва се, но то, това нещо не зависи от човека, на когото ти звъниш да те научи, а зависи от теб, дали ти искаш да се научи или не. Да. Защото ако ти си неосъзнат човек с голямо его, пък с малки способности към дадения момент да. И знания, той си не научен, на никой не му пречи, но ти ако си отвориш гараж, няма да станеш по-научен. Да. Тогава съвсем няма да има на кого се обадиш да те научи как се взимат ексклузиви, да. Защото вече всеки извън твоя гараж ще ти е конкуренция. Да. Докато в условията на Home2U, сега не смея да говоря за другите организации, но в условията на Home2U ние не сме си пряка конкуренция помежду си. Пряка конкуренция сме си само единствено за класацията шампион на месеца и шампион на годината. Да, това е. Да. За нищо друго не сме си пряка конкуренция. Добре. Не е ли по-добре човек да избере малката агенция за недвижими имоти, примерно където са 20, 30 до 50 човека, да речем, от гледна точка на това, че нали, един път ще има по-висок доход и втори път ще има повече свобода. В смисъл, като свобода имам предвид, защото сега всеки обича свободата. Всеки, който е брокер, сега като му кажеш някакви задължителни неща, той почва да се изнервя, да се напряга, защото той обича да е свободен. А в голямата агенция, примерно, има някакъв ред. Трябва да имаш оперативка, ти трябва да си на тази оперативка. Защото сега, примерно, аз на оперативка не мога да си представя, примерно, всеки ден оперативка, да речем, в 8:30. Ако го наричаме оперативка, и аз не мога да се представя да. Такова нещо, да ти кажа честно. Как се нарича, примерно, във вашата компания? Ми аз направо получавам обрив като че оперативка, защото ми звуча като нещо изключително скучно. И комунистическо. Комунистическо, продължително и отекчително. Да. При нас по-скоро са екипни срещи, нали? Те са сравнително да. Кратки и по-скоро целят да вдигнат енергията, отколкото да... Ако, да убият желанието. Ама, ако всяка сутрин трябва да присъствам в една така екипна среща... Много добре зачекна темата за свободата. Да. Аз защото съм от позицията на човека в малката агенция и затова примерно си чувам някакви неща от колеги, защото примерно в залата тренирам с момчета от имотека, от адрес, от Home2U. Да, даже един път имахме една случка, стоим аз и се увива в сауната и с нас стоят и шанаджи. И говорим се на линия помежду си и се увифлиза с закъснение в салата. И аз викам, запознай се към с колегите от Ерик къде си. И той вика, откъде бяхте? Ерик, кои сме ние, братле? Измамниците. Те даже са горди, да. Че те са измамниците. Тренираме в залата и аз примерно чувам, бързам нали, да свърша тренировка, че трябва да се окъпа, че аз съм на оперативка сутринта или примерно трябва да пратя не знам си какъв отчет. Обаче аз никога не съм бил част от голяма агенция. Даже не съм бил част от средна агенция. Винаги съм бил част от малка агенция. И затова ми е интересно свободата, която... Защото затова зачеквам темата за свободата. Темата за свободата е много силна тема по принцип. И нещо, което не съм споменала в представянето си в началото, защото не е става въпрос, е, че всъщност аз съм изключително свободолюбив човек. То от зодията ще е. Еми може и да от зодията, да. Ние с нея, че сме една зодия за тия, които не знаят. Да. Аз първо, че съм изключително свободолюбив човек и второ, аз изпитвам изключително непоносимост към това да трябва да влизам в нечии чужди рамки, когато те не съвпадат с моите. Да. Ако рамките съвпадат с моите, аз се чувствам, че сега имам пълна свобода. Та тук пак идваме на въпроса, аз какво искам да постигна? Защото много хора включително се отделят в последствие. Вие в подкаста с Мартин го засегнахте това да, тема, да. Че може би има, нали, не съм ги броила, но може и да са под 20 със сигурност, но да. Няколко фирми, да ги казваме гаражи, но без да искам да ви убедя, да, нали, да. Просто защото по-малки компании са, разбрахме така да ги наричаме в момента. Хора, които са се отцепвали във времето с идеята да, нали, едно от момчетата каза, че ще става Доналд Тръмп, но към момента, нали, се още на ниво гаражна фирма. Даже. Не е лошо, няма. Въпросът да. Е, че много хора, това, да. Което казват и това, което е, са различни неща. Защото, да. Примерно, и при мен в офиса идват хора, които казват, аз искам това, искам това, искам да съм в топ 10, но действията им крещят обратното.
Да. Казват, аз не искам да съм в топ 10, мен ме мързи, аз предпочитам да обядвам по един час, да си пия кафето на спокойствие и така нататък. Така че аз съм свикнала по-скоро да гледам какво хората правят, а не какво казват. Та, нали, хората, които се отделят от голяма структура, за да правят свой бизнес, може да се отделят поради няколко причини. Причината може да е личностна, т.е. имало не харесват менеджера си. Или е имало някаква ситуация, която не им е харесала, защото да. Те, за да стоят толкова време, нали, явно са го харесвали. Да. Може да е личностна причина, може да е... Нали, но, даже, не знам, не смея да правя статистика, кое е по-често, защото, както казвам, не е голяма цифрата на създадени от нашата структура други фирми. Може причината да е по-затворен кръгозор, т.е. на едно са дали най-добре. Защото включително и на мен хора от моето близко обкръжение са ми казали, бе, що не се отделиш да си направиш една твоя фирма? Защото просто моето защо, отговора му е в голяма структура. Да, аз искам да правя големи неща, аз искам да правя голям бизнес, аз искам да променям тенденциите в бизнеса и да живея изключителен живот. Това някак да се случи, ако искам да деля на едно. Защото ако искаш да постигнеш мащаб, за мащаба трябват още хора, трябват още неща, които всички те струват пари. Да. И няма как аз да искам да се прибера цялата комисиона в джоба и да искам фирмата ми да се разраства. Защото за да се разрасне една компания, ти трябва да инвестираш в това. Ти трябва да инвестираш в реклама, трябва да инвестираш в хора, трябва да инвестираш в офис, в инфраструктура, в изключително много неща ти трябва да инвестираш и дори да се тръгнал с идеята, че ще делиш на едно, като видиш, че от 100 лева накрая в джоба ти остава 1 лев, се питаш, нали, защо си тръгнах, за да си взема 100 лева в джоба и дали аз си тръгнах, защото искам повече пари, защото имахме и такъв случай, нали, едно момче поради личностен проблем си тръгна, щеше да се тръгва и си тръгна в последствие от офиса, срещна с момчето, което щеше да става Доналд Тръмп и Доналд Тръмп, бъдещия Доналд Тръмп, му каза, ако ще го правиш заради парите на дей, няма да са повече. Да. Нали, защото той вече вижда, плаща наем в офиса, прави много по-малко количество сделки, защото да вземеш 100% от една сделка или да вземеш 40 или 50% от 7 сделки, цифрата е съвсем различна. Ти никога не вземеш 100%. А пък не... Е, това ти трябва да го кажеш, защото... За рекламата, която зачекна темата за рекламата, аз сега примерно мога ти дам пример. За последната година експериментирам с най-различни видове реклама и едната беше, буквално видях как се начесах егото с едни, да речем, добра сума пари, може би няколко месечни средни работни заплати, да си виждам физиономията в един фитнес и там не получих едно входящо обаждане. И много голяма част от нещата, които правиш в опита си да изградиш нещо, те всъщност не сполучават. В смисъл, удреш на камък. Сме абонирани за това. Да, удреш на камък. Никой, нали, да си предприемач означава. А това е дел от печалбата ти. От уния 100 лева, които ги гледаме сега на маста са. Да, и аз гледам колко ще отпред тебе. Означава ти да проправиш пътища. Да. Никой не ти казва, че ето ти го пътя на предприемача, е ти една карта, да те потупа по рамото и да ти каже, ай сега взимай гаража и почваш от позиция 1, давай нататък. Да. Нали? Но дори да имаш такава указателна карта, ти гарантирам, че хората, които щяха да стигнат до хикса на картата, щяха да са малцина, може би също толкова, колкото и сега. Защото да се върнем, нали, аз ти казах, че две причини стигнахме. Личностна причина и втората причина е, че искаш да делиш на едно, т.е. повече пари. Това развенчахме, това мит няма как да се случи. Третата причина, нали, това да искаш повече пари, можем да го обединим под един знаменател с това ти да тръгнеш с заявката, че и ти ще постигнеш изключителни резултати. Да. Искаш тук да те прекъсна. Третото, да. Да, ще върна на третото. Да. Възможно е да изкарваш повече пари, ако нямаш амбиция да направиш нещо различно, да се запомниш, да развиеш нещо. Защото, нали, днеска да изляза, да дам услугата си и да получа 100% от комисионната си, най-вероятно мога да взема повече пари в момента, в който аз, примерно, не платя студиото или, примерно, не си платя някаква друга реклама или не платя нещата, които се опитвам да създам. Пак няма да се плачи нещо, защото ти няма да можеш да принудиш никой да ти плати 3% комисионна. Казвам, принудиш, защото това е изнудване, когато ти не даваш нищо насреща. Да.
А такива брокери много добре знаеш, че да. Работят за 0,5%, за 1% да. И пак не е 100%, които иначе плащаш в голямата компания. Тоест 50% в голямата компания, които ти ще сложиш в джоба да. И няма да имаш никакви разходи, нито да. Ще плащаш за реклама, нито да си по порталите за недвижими имоти, нито тока в офиса, защото и тока поскъпно да. За тия, които плащаме ток, нали, добре да го знаем. Да. Ти реално ще вземеш пак същите пари, като да. Вземеш проценти половина от човека, 100% от проценти половина е равно на 50% от 100. Не се изискват някакви, да. Кой знае, какви математически умения, за да го сметне човек. Така че пак няма да вземеш повече пари. Сега... Това са хората, които се тръгват с заявката, искам да, да изкарвам повече, искам да постигна нещо да. По-голямо. А третите се тръгват, защото ги мързи, и, нали, мързи образно казано, но това е криворазбрано чувство за свобода, защото те, знаеш, какво си мислят? Те си мислят, мани тая работа сега тук, костюми, вратовръзки, оперативки, както ти каза, семинари и така нататък. Аз мога да съм толкова успешен и без да правя тези неща. Това да. Си мислят те. Да. Но това не е така. Ако можеш и ние нямаш да ги правим. Със сигурност, нали, не сме по-глупави от другите да. Да правим неща само за да ни е трудно. Не, просто трудните неща ти показват, че си на правилния път да направиш нещо различно, нещо значимо, нещо голямо. И тези, които не искат да правят трудните неща, автоматично получават отговора какво искам аз. Нещо посредствено. Да. Не искам да. Нали, в никакъв случай никого да засегна. Абе, то ако някой се засегне, значи се е познал някъде. Въпросът е, че нали, да искаш да правиш малък бизнес не е обидно. Има хора, да. Които искат да правят малък бизнес. Да. Има такива занаячи, които са си крафт, искат всичко да кажат, всичко да. Това съм го правил с тия да. Две ръце да. И така нататък. Това е просто различен бизнес да. Подход. Да. Моя и нашия в Home2You е друг. Ние се стремим към изключителни неща, към задаване на тон в бранша. Няма как вие да сте трима души в офиса, дали ще е гараж вече да. Или няма да е гараж, и да искате да създавате тенденции в бранша. Просто да. Не става, защото вашия глас не се чува на този бранш. Да. Нито като брой хора, нито като брой сделки. Нито като да, търговски регистър и така нататък. Така че всичко зависи от това ти какво искаш да постигнеш. Ако искаш спокойствие, да нямаш вратовръзка, да ходиш 10 часа в офиса, имаш свободата да го направиш, когато си в малката агенция. Но тогава да. Ти нямаш другите неща и ти трябва да премериш за себе си, кое за теб има по-голяма тежест. Искам да променям света, нали, колкото и романтично да звучи, то е реалност обаче, да. Защото вследствие на нашите обяви започнаха и другите колеги да слагат схеми по обявите. Сега вече има колеги, които почнаха да носят костюми и тъна, нали, доста неща има, които се, нали, не го казваме като искаме признание за това да. Или не, ами като наблюдение, че явно се случва това да, нещо по някакъв да. Начин. Успявате да заразите някакво нещо. Това е нашето удовлетворение от цялото нещо, защото ние също не харесваме общата представа за брокера. На мен, примерно, сблъсквала съм се с съпротивата на хора, които започват като брокери и при нас, и семействата им казват, бе, ти луд ли си брокер, всички да там мразят, да такова, нали, как може. И аз винаги съм се гордяла, че съм брокер, защото знам от кои съм. Но в същото време, нали, съм изпитвала и един такъв лош привкус от това, че много хора не харесват брокерите. А аз да. Попадам в тази група брокери. Тоест аз съзнателно избирам да съм някой, дето повечето хора не го харесват. Да. Но реално правейки правилните и добрите неща, ти въздействаш и на останалите, ако ги правиш достатъчно дълго и достатъчно постоянно, така че и те да започнат да ги правят, макар че са по-трудни, но по-лесно е да пуснеш обявата без схема, отколкото да. Са схема. Ма като видиш, че те обяви, които са за схеми, получават повече обаждания от тия, които не са, започваш да насилваш себе си и да го правиш. Това важи за всяка една от практиките в големите компании, които ограничават свободата на хората. Да. Това са просто практиките, които работят. Тествано. Тествано, че работят. Един приятел ми каза, като искаш да вдигнеш качеството, намаляш количеството. Това е било принципа на сомелиера. Ако искаш да изкараш хубаво вино и до момента се прави по един тон вино на година, трябва да намалиш продукцията примерно на половин тон, за да можеш да се фокусираш в качеството на виното. Тук дали може да го пренесем това нещо в бизнеса с недвижими имоти и да кажем примерно, че в по-голямото стадо възможността да има повече черни овце, които петнят името е по-голяма, отколкото е в малкото стадо. Защото примерно сега сам съм си рекърц, 5-10 човека. Тия 10 човека върху тях примерно имам по-стриктен контрол.
да речем, примерно, или имам някакъв поглед, който ми позволява да вярвам, че те не са черни овце. Въпреки че тук пак се връщаме на темата със аучността и няма значение дали си в малка или голяма агенция, ти като си аучен за двойна сделка, възможността да си некоректен към колегите си е напълно реална и е на масата, без значение каква е агенцията, в която работиш. Обаче да речем, в голямата агенция не е ли по-възможно аз, да речем, който 10 години се опитвам да направя Nature-Nature като асоциация на хората с това, че той е техният личен брокер и да речем, малцина са хората, които могат да се оплачат и те по-скоро могат да се оплачат от това, че не са реализирали сделка с мен, защото, примерно, не съм им отговорил на имейла 4 дена или нещо такова. В смисъл, такъв тип са оплакванията, mm-hmm. които получавам. Да носи негатив заради това, примерно, че Иванчо, Драганчо, Петканчо, ако някой случайно ти имена са от села с истински човек да ме прощава, той, примерно, е черна овца и аз носа негатив заради това, че той е черна овца. Примерно, казва, да, не, махни ги тия. Ако сравняваме с ти да имаш 10 брокера и да го и голяма организация, не е по-голям риск и ще обясня защо за намаляне на качеството. Но преди това ще използвам момента да кажа нещо, защото говориш, нали, за той, ако е некоректен, няучен, пак ще иска да направи двойна сделка. Да. Всъщност много е важно в голямата структура за тия неща има правила. И ще използвам трибуната, за да кажа на всички колеги, които толкова време ни мразиха заради това, че офертите не са затворени през първата седмица за брокери от други компании, че взехме решение там, където се практикуваше, защото в някои офиси много отдавна това не се практикува, имаше такива, в които не се интегрира, но имаше хора, които спазваха тая практика и беше все още по някакъв начин като някои от нещата, които не си стигнал до тях, че да ги разчистиш в нашата компания, да кажа на всички колеги официално, вече може да заповядате от първия ден на всички наши оферти, защото всъщност ние сме го отиграли това по някакъв начин. Тоест, имаш право при някакви условия да направиш двойна сделка, но пуснеш ли имота в реклама, вече не връщаш никакви колеги, без значение от коя фирма са, от Home и от други компании, няма значение, така че заповядайте на нашите оферти още от първия ден. Тоест, възможността за сделка е off-market. Смисъл, точно така. Да, ако е сделка под масата, може да се направиш двойна сделка с твой клиент, ако имаш, ако не е с клиент на компанията и така. Това е специфика за брокера. Това е много хубаво нещо, което ослабваш на масата, защото примерно това е много болна тема на всички колеги. А друга болна тема е примерно практиката, аз сега ще го кажа това на имотека, където примерно аз давам оферта с моя клиент и в рамките на 48 часа офертата ми като е по-ниска, те си уведомяват цялата вътрешна база данни и чакат по-добра оферта от техните си брокери един вид. Тоест, целта е пак на майстрите от играта да се направят двойната сделка. И съм имал такива случаи, в които съм имал такава практика, при положение, че съм водил преговори с продавача. И той е съгласен на тия условия. Тук, нали, ако някой се засегне или се познае, извинявам се, обаче в такива разговори се ражда истината, защото сега ние ще повдигнем теми, които ще събудат коментари, които коментари ще са повод на разговори, които ще донесат някаква промяна. И ето при вас е нещо хубаво, нали, че... Ето, когато станеш институция, можеш да променяш нещата. Ти си намерил твой начин да станеш институция, нашия начин е чрез мащаб и чрез качествена услуга. Но ако приключи да се върна на въпроса, защото е важен за дали с увеличаването на обема намаля качеството, аз ще гледам да го илюстрирам с пример от моя професионален опит. Да. Ето, примерно, аз бях брокер във Варна, след това като дойдох тук, нали, задачата от компанията беше местеща в София, ама отваряш офис. Да. И реално аз трябваше да шифтна от брокер, за да стана директор на офис менеджер, да обучавам хора и така нататък. И аз бях разкъсана тогава между личните си сделки и времето, което да отделям за менажиране на сделките на екипа, да ги обучавам, да ги супервизирам и така нататък. Когато видях, че аз започвам да ми куца качеството, реших да намаля личните сделки почти до нула, за да мога да инвестирам това време в сделките на екипа. Тоест качеството аз го пренасочвам от едното място, го мултиплицирам, защото в екипа като има 7 човека, 7 човека правят сделки с отделни клиенти, аз ги супервизирам така, че да има качество, за сметка на моите лични сделки, които пък аз ги давам на тях, те да ги правят. В
момента, в който видях, че не ми стига времето и не мога да си върша добре, еднакво добре всички задачи, водейки начални обучения, защото началното обучение, да речем, една седмица по няколко часа на ден, аз се затварям в залата и не мога да обърна време на оперативната работа, да, което тогава ми беше един от основните ангажименти. Аз направих така, че това качество отново да го пренасоча и делегирам. Подготвям хора, които да могат да поемат нещата, които на мен вече ми тежат и ми нарушават качеството в процесите. И когато те вече са готови, делегирам. И така с всяко следващо нещо. Така че не е задължително голямата структура да е свързана с влошаване на качеството. Напротив, голямата структура, ако, нали, са правилни нещата, защото има фирми с много хора, де ти не ги знаеш кой къде ходи, какви сделки прави, с кои клиенти говори, какви неща им говори. Да. Но поне при нас е така, че всъщност ти по този начин можеш да увеличиш качеството, защото ето виж, ти връщаш клиенти. Да. Ти лишаваш клиенти от възможността да се възползват от качеството на твоята услуга. За да не се случва това и за да може по-голям брой клиенти да могат да се докоснат до качеството на нашата услуга, ние мултиплицираме. Виж как веднага промених стойката си, като заговори за пускането на кокала. Според Барбара Алън Пийс имам интерес. Колко е лесно да пуснеш кокала? Защото тук ти казваш, аз примерно да мина на следващото ниво. Ти си била, работиш брокер, който работиш брокер, неговият доход зависи изцяло от личните му постижения. И ти трябва да пуснеш кокала, за да можеш да минеш на следващото ниво. Или ти спираш да ръщаш на твоя доход и почваш да ръщаш на доход от екип. Точно така. Като си, примерно, е това според мен е едно от най-трудните неща, пред които всеки е... Ти трябва да, ето отново да си зададеш въпроса, какво искам аз. Да. Искам ли, защото аз примерно това скоро го коментирахме и с мои колеги. Един от колегите, който вече наближава 40, или даже не знам дали не ги е навършил, не ги е навършил още 40, но той казва вече, аз съм на 40 години, така се държи, сякаш ги е навършил. Хори с бастуни куца. Чак така, не, но виждам как, нали... Да. Вероятно, има някаква повратна точка, която ти променя начина, по който ти гледаш на нещата. Да. Неговата позиция беше, той сред менеджерите в компанията, казва така, аз съм на 40 години, нали? До кога ще ходя аз на частни лица и ще се състезавам с 25 годишни брокери, Келеш, които сега идват, нали? И са със съвсем друг заряд, нали? Защото той примерно има две деца, това, това и така нататък. Да. И 25 годишния Келеш, дето има само... само себе си, нали, като отговорност. Който работи за колата си. Да, който работи за колата си, да. До кога ще хоря аз на частна лица се състезавам с тях, заради това, нали, аз мисля за изграждането на екип и на мен ми е приоритет изграждането на екип. Това е едната гледна точка, нали, това е много дълновидно и много практично. Да. Защото наистина човек няма същата енергия след време. Ние сега с теб не го знаем още, но след някакъв брой години най-вероятно и ние ще го усетим, защото съм го чувала и от други хора. Примерно след 45 вече не ти се занимава толкова, нямаш толкова енергия, не е същото. Ето сега ние с тебе вече го усещаме, но да речем, ако имаш вечер, в която излизаш и пиеш, преди като бяхме на по 20 години, да, можехме даже да ходим цял ден на лекции, да, след това, да, докато сега, да, нали, не е съвсем така. На следващия ден не си съвсем на себе си. Дори да не си пил много алкохол, а само да си стоял до късно, пак е по-трудно възстановяването. Еми, това нещо си представи, че те го усещат и в по-базовите процеси, като енергия, която имат да се движат, търпение, което имат да слушат на хората, неща, които не винаги... И не че глупостите на хората от гледна точка на това, че хората говорят глупости, а когато ти слушаш едни и същи неща 10 години, ти в един момент вече не можеш да ги слушаш повече. Да. Това е едната позиция, която може да мотивира човек в посока да отмести поглед от моментния интерес, което са личните ти сделки, да, и да го насочи в посока екип. Друга позиция е, примерно при мен, кое е по-силно засегнат. Значи при мен първо, екипа е мисия. Да. На мен това ми е най-голямото удовлетворение от работата ми. Да виждам как аз успявам да допринеса живота на млади хора, които по принцип могат да отидат да берат ягоди в Англия или където и да е другаде. Да имат по-добро бъдеще от брокери. Виждам как те остават тук и виждам как пред очите ми за много кратко време, година, година и половина, две, тези хора първо израстват като личност, след това се подобрява тяхното финансово състояние, тяхното имотно състояние, защото аз освен, че ги уча как да правят сделки с имоти, ги уча и как да инвестират в имоти. Да. И много от тях на първата година и половина вече са си купили собствен имот. Много от тях след втората година вече сменят и колата. Някои на третата година вече имат по няколко имота. Да. И аз, на мен това ми е основния
основната мисия, ако щеш в работата, че аз допринасям за това да изграждам такива хора, които да подобрят тяхното качество на живот посредством това, че дават качествена услуга на другите хора. Нали, мен, примерно, да. Това ме мотивира. Мен това ми носи огромно чувство за полезност. Но другата причина аз да не мога да се представя да цикля на лични сделки цял живот е, че аз изпитвам алергия към монотонността и когато, примерно, правя дадено нещо, постигна някакво... ако щеш, нали, да не го наричаме абсолютно качество или абсолютен максимален потенциал, защото няма такова нещо, нали, има едно японско учение, че няма абсолютен максимум. Примерно има един суши майстор, на който ресторанта му в един подлес има само 5 маси, който суши майстор, ресторанта му има няколко звезди Мишлен и не може да си направиш резервация за следващата една година. Да. Но този човек всеки ден прави едно и също суши от вече второ поколение. Да. Тоест, сина му от 40 години го правил и съвсем скоро щял да стане добър в това. Така казва той за сина си. Значи, прави си сметката, но тук говорим за съвсем различна философия. Да. Аз съм по-динамичен човек и не съм толкова, нали, аз заради това и не съжалявам, че се отказах от архитектурата. Да. Защото тя е доста пипкава работа, доста статична, да. А моят темперамент не е такъв. Аз съм динамична, обичам да съм в движение, хиперактивна, ако ще го кажи на моменти. При мен... трябва да има динамика някаква. А да правиш лични сделки 10 плюс години, за мен почва да се чувства един дефицит на динамика. Да. Тоест ти почваш да циклиш на едно място. А за мен, моята философия е, че всеки човек трябва в този живот да направи всичко възможно да развие максималния си потенциал и да дава максимална полезност на хората около него. И замисли се дали тая мисия е изпълнена. Ако ти циклиш на едно и също нещо, което правиш, това ли е максималният потенциал и това ли е максималната полезност, която ти носиш на хората около теб? На мен ми харесва, че пак нямаме кардинално решение, както при инвестициите, както при добрите съвети към клиентите, така и в този разговор, защото тук пак опираме до момента, в който ние съобразяваме избора си с крайната си цел. Защото, нали, ако твоята крайна цел е да имаш, да речем, нормални, средни или да речем добри доходи, ти можеш и в малка компания да ги имаш, където примерно ще имаш една идея повече свобода. Дали ще е примерно за начин, по който ще се обличаш, дали ще е за работното време, дали ще е за стандартите. Обаче, ако имаш по-високи цели, най-вероятно в малката компания ще е трудно да го постигнеш, защото самата тя е малка. В смисъл, самата тя не е успяла да стане нещо голямо, защото, нали, като говорим за големи компании и всички се сещаме за Apple, за Amazon и всички казват, ма те са тръгнали от един гараж. И окей, компанията в която съм, примерно е малка и тя е тръгнала от един гараж, обаче тя все още е в гаража 15 години по-късно. Въпросът е Apple кога се излезе от гаража. Така че и малката и голямата агенция носят за себе си една съвкупност от плюсове и минуси, лично за мене. И въпросът е, в коя съвкупност ще се чувстваш по-комфортно и къде в кой поток ти ще си в унисон с крайната си цел. Защото аз имах един разговор с един колега. Петъците съм си ги отделил, време в което се срещам с колеги, време в което се срещам с клиенти, които съм обслужил, много рядко работя в петък. Те са ми по-скоро за поддържане на сферата ми на влияние. Да мога да се виждам с някои да, хора, които ми е приятно, зареждам се положително за събота неделя. И колегата вика, мисля да сменям агенцията. И аз му викам, що? И той ми казва, ми 7 месеца нямам сделка. Викам, ми тя най-вероятно не е виновна на агенцията. Викам. В смисъл, ако нямаш сделка 7 месеца, викам ти... Абе, ти кажа и агенцията, защото ако... Че не му е дава тласък някакъв. Не само, че не му е дава тласък. Примерно, значи, агенцията за какво би била виновна? И тук също стигаме до една огромна разлика между малките и големите фирми. Ти добре засегна процента. Каза, малките фирми дават по-голям процент. Да. Но е важно какво получаваш ти срещу остатъка от процента. Защото в много малки фирми знам, че те процента, айде, остави го на страна, отиваш, те ти дават един телефон, вече даже сигурно не ти дават, защото всички сме на неограничени минути и няма смисъл да ходиш с два телефона. И ти казват, ето го има от БГ, звъни. Да. Това получаваш ти срещу останалите 50%. Да.
умението да пускаш обява. От проценти половина, нали? Това вече да не го... Не е да пускаш, да звъниш, да си намираш клиенти и продавачи. Да. Докато в голяма компания ти получаваш обучение. Нали? Да кажем, че сигурно има и малки компании, които отделят някакво внимание на обучението и въпреки натовареността си да правят лични сделки, да, решават, че е важно да обучават хората. Но друго много важно нещо, защото сега скоро имах наблюдение над един новосъздаден бранд от хора, които реално те имат много опит в бизнеса с имоти. Тоест, те заслужават доверие откъде ти да ги погледнеш. Да. Но като отидат и като кажат, ние сме от еди къде си, те им казват, Михо, ние не ви знаем. Окей, да. И не подписват с тях. Тоест, ако ти отидеш в утвърден бранд, ти вече имаш голям процент от дата на клиента, благодарение, да, на това, че ти си разпознаваем, но не си разпознаваем, да, като Георги Петков. Извинявам, да, се, ако имам съвпадение с това, да, просто, да, първите, които ми хрумнаха. Ако беше Георги Павлов, ще взема нещо. Не, ще не, нямам... Ралица, кого ли? Негативи, да, по отношение на Георги Павлов, да, така че там само позитивни, да, примери би го, да, ползвала. Казваш, аз съм Георги Петков, но ти не си само Георги Петков, ти си Георги Петков от Home to You. Да. И хората често пъти дават доверието заради това, че си от Home to You, а не че заради това, че си Георги Петков, особено ако си брокер без опит все още. Така че ти получаваш голяма част от доверието на хората, благодарение на това, че те познават, знаят откъде идваш и щом идваш оттам, значи ти си някакъв еталон за определени, нали, да не го наричаме качество, да, но за определени характеристики на услугата, която ти ще получиш. Така че те ти дават бранд, доверие, равно на доверие, да, в клиентите, обучение, инфраструктура, защото, както ти каза, нали, кол-център, така нататък, неща, които улесняват много процесите ти, и от теб се иска просто да следваш едни стъпки и да взимаш едни пари за това. Да, да. Много бързо, нали, всъщност, заради това работата в такава структура ти дава възможност за по-голям твой личен мащаб. Да. Не само, че ти участваш в изграждането на по-голям мащаб на структурата, но и ти самия можеш да постигнеш по-голям мащаб в твоя бизнес, защото, примерно, ето ни е състезанието за брокер на месеца, което няколко пъти вече споменах. На мен то ми е мерител за нивото на сделки, които правят добрите брокери в компанията, да, защото там, примерно, преди няколко години, примерно 5, с 7 сделки можеш да станеш шампион. Сега с 7 сделки покупко-продажби за един, да, календарен месец, говоря. Да. През крив макарон. Последния е с 14, преди това с 17, да, и така. Говорим за реализирани продажби за един календарен, да, месец. Продажби, от които е взета 3,6% комисионна с ДДС. Продажби, които са осъществили с ексклузивен договор. Ай, направи това в гаража. Да ти довърша мисълта за 7 месеца без делка. И той вика, е най-тъжното, вика, че се натъжава, като съберем с колегите, вика, още няколко от тях, вика, също нямат сделки, вика, за същия период от време. И там е момента, в който наистина средата има... Аз също познавам доста малки агенции, в които средата е различна. Не е от толкова спрели хора, които 7 месеца нямат сделка и продължават да се циклят. Там са хора, които също бутат много сделки. Обаче определено, да, това, което го казваш за средата, за възможността, за хората с по-състезателен дух е наистина окей. Okay. Аз ще кажа и да се върнем същото и на твоя пример. Защо има вина и агенцията в случая, без да знам коя е? Защото първо, нали, първо да видим дали са го обучили като хората. Второ, да видим кой супервизира в този процес. Защото да речем, ако аз имам брокер, който 7 месеца не е направил сделка, аз няма да видя на 7 месец... Гошо, няма сделка. И изведнъж, да, нали, да съм супер знала, да, този факт. Не, напротив. Това ще означава, че с Гошо е имало менеджер, който го е мъкнал със себе си насякъде, да, ходил е с него насякъде, опитвали са Гошо да направи сделка. Да. Казали сме на Гошо, Гошо, сигурен ли си, че тази работа е за теб? Виждаш, че не изкарваш пари от нея. Дали не е по-добре да се преориентираш към друга професия? Да. И ако Гошо въпреки това е бил супер упорит да иска да остане, нали, но той нямаше тогава да ти се оплаква, че 7 месеца, да, няма сделка. Да. Нали, така че работа на агенцията е също. Когато ти виждаш, че хората ти не са гладни, ами посъветвай ги да се тръгнат. Да. Явно или не са за тая работа, защото има, нали, както аз по-рано, как, че не се чувствам да съм за ветеринарен, да, лекар, така както хора не стават за сервитьори, така има и хора, които не стават за брокери. И твоя работа, ако си добър менеджер, е да им го кажеш на време.
а не да ги изчакаш да се изхарчат всички спестявания, да няма какво да дадат. Или потърси си място, където може да развиш потенциала си. Вариант, да, отиди във фирма, където смяташ, че ще... Ако, примерно, не смяташ, че ние сме най-окей решение за тебе. Аз смятам, че давахме доста един добър поглед и обзор на това нещо, защото наистина има много хора, които се колебаят и според мен двете направления има плюсове и минуси. Аз съм, в смисъл, виждам безспорно плюсовете в големите брандове, виждам и плюсовете в малките брандове и да речем, че аз си живея в някаква моя си утопия и всеки, просто важното е... Аз разбрах коя е. Коя? Че не искаш да пуснеш кокала. Аз искам да съм различния брокер в единствено число. Ама ти си, всеки от нас е различен в кръга брокер на шегата. По неговия си собствен начин. И ти, между другото, поздравления и адмирации въобще за цялата ти инициатива с този подкаст, защото ето, пускаш кокала за да правиш подкаста, а да. Не го пускаш да обучаваш други брокери. Да. Нали? Всеки си намира неговия начин да бъде полезен под някаква форма и да дава стойност, защото това, което правиш ти, не е по-малко стойностно от това, което правя аз с оперативната работа с хората. Аз смятам, че с подкаста мога да покажа различното лице на брокера, защото тук сме хора, които практикуваме професията си по 10 години, по 15 години и аз не се притеснявам сълта неделя да хода в парка с детето си за ръка, защото ще му застигне някой видиш ли клиент, който съм го ощетил и да му натопа. Аз заставам с лицето си пред... Последния месец 500 000 души са гледали подкаста. Супер. Да. И са видели всички останали колеги, които са станали с лицето си. Нас не набият по улица. На мен не ми се налага да надебелявам или да отслабвам. Смисъл, аз надебелявам по собствена воля. Не ми се налага да отслабвам или да си променям външния вид, само и само клиентите да не ме разпознаят. Защото аз познавам и такива колеги, които умишлено отслабват или надебеляват и изчезват от бизнеса за 2-3 месеца, да могат клиентите да не ги разпознаят. Това са едни от уния в сауната, където да. Бяха с мен и с Силви. Така че. Ако не друго, поне отворихме много теми, върху които може един човек да мисли, което според мен е най-ценното от един такъв разговор, нали, да дадем, просто да зададем причина ти да си зададеш някакъв въпрос. Да, може би отворихме повече въпроси, отколкото дадахме отговори, но това ще е добре свършена работа. Чисто търговски процес е било. Защото работата на търговец е точно това, да помогне на човека сам да се зададе правилните въпроси. Ако искаш, преди да сложим края на подкаста, може да вмъкнеш нещо, което сме пропуснали. Доста теми, мисля, че доста изчерпателни бяхме. Аз бих искала да обобщя, срез да повторя това, което ти каза. Да. Че това, че аз съм избрала за себе си да бъда част от голяма структура и да се развивам там, да дам си... сетих се какво си мислих днеска по-рано да кажа, а пък го пропуснах по-рано. Че всъщност много хора си мислят, това пак е парадигма, ограничаващо схващане, че голямата структура, когато ти влезеш в голяма структура, ти на практика си никой, си незначителен, си последна дупка на кавала и така нататък. И че нали, там няма как да израснеш, няма как да направиш кариера и да се случи нещо велико. Всъщност, голям процент, не съм аз много добра в цифрите, не мога да кажа, Мартин Сребров може и с него се говорихме скоро, отново, че много голям процент от милионерите в световен мащаб са хора, които са дори на заплата на висока длъжност в голяма структура. Да. Но тук не говорим въобще за заплата и не говорим въобще нали, за някаква висока длъжност, на която да си нает. А всъщност искам да отворя също прозореца малко за хората, които те първа ще бъдат ще мислят за това каква кариера искат да се изградят, защото това е нещо, което аз не знаех. Да. Значи, когато аз започнах в Home to You дори, бяхме на обучение аз и още едно момиче. И аз през цялото време си мислих, че която се справи по-добре на обучение, не, само нея ще оставят. Разбираш, аз до толкова се чувствах като някаква незначителна брънка от целият некорпоративен свят, защото комто и въобще дори не беше и в тия мащаби, които сега, ами от работния пазар, ако щеш. И реално хората, които търсят работа, не си дават сметка кой е един от най-големите проблеми на хората, които търсят хора, които да назначат. Да. И това е, че много малко качествени кадри има. И ако вие сте качествен кадър, не трябва да си мислите, че някой ще ви спира растежа, защото нали сега, за другите фирми не смеят да твърдят. Да. Възможно е там да има такива практики, но при нас специално няма. И аз това съм го видяла от първо лице, нали, в моя растеж в
Home to You. Не трябва да си мислите, че вие може да имате огромен потенциал, давате изключително много, но това нещо остане забелязано. Напротив, в структурите, които са съставени от предприемачи, има глад за хора като вас и човек като вас би бил по-скоро подкрепян по неговия път нагоре. Като това съм го видяла не само лично в първо лице. Много от менеджерите в Home to You не искаха те да стават менеджери, а ние ги стимулирахме да станат менеджери, защото сме видяли в тях първо, че имат необходимия пакет качества, за да се справят. Второ, че да речем, правейки, бидейки менеджер дълъг период от време, да, вече ти малко по... Както ти като си брокер, често пъти знаеш по-добре от клиента, от какво той има нужда. Същото мога да кажа и че като менеджер ти преценяваш по-добре възможностите на даден тогава човек, твой клиент е брокер. Отколкото той самия. Да. Да. И другите менеджери, така нататък. Така че, ако сте способни, има глад за хора като вас способни. Да. Не си мислете, че почвайки в чужда фирма, без значение малка, голяма и така нататък, вие ще се останете на звеното, на което сте влязли в нея, защото аз съм влязла като брокер, аз съм директор продажби на, в момента на един от най-големите екипи в компанията. Казвам в момента, защото са динамични екипите, нали, да, може да е друг екип и така нататък. Така че имайте вяра в това, че има нужда от хора като вас и това, което единственото, което се изисква от вас тогава да правите, нали, защото аз за себе си така го прочетах. Аз само имах нужда от някой, който да ми даде шанс. Аз много добре знаех на какво съм готова, какво мога да свърша, че не ме е страх от работа и така нататък. Така че търсете шанса и дайте всичко от себе си, за да постигнете големи неща. Това беше, което бях пропуснал. Да. А това, което исках да затвърдя, е, че без значение дали искате по-спокойно да работите, както Нейчо казва, да, нали, че в по-малките фирми, да, или да постигате по-изключителни резултати, нали, то в голяма структура пак може да работиш по-спокойно. При, да, нас, нали, то това е статистика, която е в валидирана в световен мащаб. Примерно между 3 и 7%, да кажем, че 3% от хората са с най-силно изявени лидерски качества, до 7% са също с изявени лидерски качества, след това имаше ние 80%, които са някакво щогоде средно ниво и някакъв процент, които са по-ниско ниво. Нали, така или иначе и в големите компании има средняци, да ги наречем, хора, да, които не се дават на озори, така, да, нататък. И към тях изискванията не са такива, каквито са към тези, които имат заявката за изключителни резултати. Нали? Както в университета на мен се е случвало да има хора, които имат по-кофти проект от моя, по-гадно се представят на изпита, а взимат по-висока оценка. Да. После отивам аз и ми пишат двойка. И преподавателя ми каза, пиша ти две, за да не ти пиша четири, защото знам, че заслужаваш повече. Да. Нали? Подхода причините, очакванията са различни. Но дори да искате да не си давате зор, няма нищо срамно в това. Да. Каквото искате, това ще получите, живота, да, така действа. Благодаря ти много, че се включи в подкаста ми. Запазвам си правото пред тема, която сметна, че е подобна, подходяща да я коментираме заедно, да те поканя отново. С удоволствие. Благодаря ти за поканата още веднъж. За мен беше удоволствие. За всички, за които този епизод е прозвучал като заповядайте работите с Нейчо, защото той управлява свободолюбиво и дава големи комисионни, или заповядайте да работите в Home to You, защото те имат структура. Не беше това целта. Целта беше да ви дадем поглед от към страната на малката, но на голямата агенция, какво може да очаквате в избора си. Защото създавайки подкаста, получавам все повече запитвания, които хората се колебаят. Така че, ако ви е любопитно какво се случва и какво може да очаквате в малката агенция, имате супер голям избор от малки агенции, в които може да почукате на вратата, да видите дали това е в унисон с крайната ви цел. Това важи също и за големите агенции. Благодаря за всички, които останаха до края. Надявам се, сме били полезни.